Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, слава Тебе, слава Тебе, Отче Святи и Праведни, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи, слава Тебе, Душе на истината, Святи Душе, молим и Те, Отче Святи и Праведни, погледни милостиво над нас, грешните през кръвта на Исус, помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда, молим и Те, чуй нашите молитви, приеми нашите благодарения. Молим и Те, бъди милостив, особено към страдащите, болните, особено към тия, които са атакувани от нечисти сили. Господи, смъмри бесовете да напуснат телата им, да напуснат домовете им. Да напуснат домовете им и тия хора да бъдат освободени, разбързани и спокойни. Молим и Те, Господи, благослови това наше събрание. Исусе Христе, Сине Божий, Твоята благодат да бъде върху нас и с нас. Молим и Те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Нека да се водим от Твоя дух, от духа на Евангелието. Господи, парализирай всяка дейност и всеки план на дявола за съсипане и за смущение в събранието и за отклоняване от пътя на истината. Молим и Ти, Душе Святи, Ти си ни обещал, че на тези наши събрания ще има и небесна телевизия, затова Те молим и за откровенията, които да бъдат ясни, точни, за изобличение, за поправление, за насърчение и за изцеление на Твоя народ. Благодарим и Ти, че ни събираш около себе си. Благодарим и Ти за обещанието, че на всяко място, където двама и трима са събрани Твоето име, Ти ще бъдеш там и вярваме, че Ти сега си посред нас. Благословени! С нас остани и ние да останем в Тебе през тези часове. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Троице. Амин, амин, амин. Thank you.
490. Thank you.
дойде време да тръгваме, се дръпваме. Нали? Няколко хора съм видял, които с радост очакаха да преминат. Това беше една жена в Лион, която умираше от рак на белия дроб. Беха изписали, тя беше лекарка по професия и знаеше какво става с нея. Когато отидахме да я посетим, тя лицето й ликуваше. Каза, много скоро ще бъда при моя небесен отец, много скоро ще бъда при Исус. Това време мъжа и той доктора му плаче до нея и реве. Тя му вика, абе мъжо, нали за това цял живот се молиме бе, да отидем при Исус. Гледайте го, аз умирам, той реве. И той се дръпнал оттам, отиде в пъгъла там на стаята и там почна да плаче и да се моли за нея. Помолихме се сестра Андре, това беше в неделя, отидахме и в среда на молитвото събрание, тя седеше в този ъгъл в крайния. И аз я гледам, какво стана бе, не седи на небето? Болестта беше стопирана и сега започвам да се възстановявам. Минаха 10-15 години и ги питам, абе тая Андре жива ли? Жива и здраве, ходи на църква. Когато не се плашиш, ето Господ удължава живота. Дайте още една песен. С Исуса искам да живея. Кой? С Исуса искам да живея. Ама кой номер? 627. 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
ti davam sila. Ali ja imam to. От Евангелието от Марка, 3 глава. Влезе пак в синагогата, там имаше един човек с изсъхнала ръка и го гледаха дали не ще го изцери в събота, за да го обвинят. А той каза на човека с изсъхналата ръка, изправи се насред. Там пък казва, в събота добро ли е позволено да прави човек или зло? Да спаси ли една душа или да погуби? Но те мълчаха. И като ги изгледа с гняв, каза, съзнав нажалено поради жестоко сърдечието на сърцата им, казва на човека, протегни се ръката, и протегна я, и ръката му стана здрава като другата. Фарисеите, като излязоха, незабавно се събраха с иродианите,
на съвещание против него, за да го убият. А Исус се отдалечи с учениците си към морето и след него тръгна множество народ от Галилея, Юдея, Йерусалим и Идумея и от Бът Йордан и живеещите около Тир и Сидон. Като чуха какво той вършеше, дойдоха при него в голямо множество. И поръча на учениците си да го чака една ладия поради навалицата, за да го не притискат, понеже той бе и целил мнозина, тъй че които идваха, имаха недъзи, наваляха върху му, за да се докоснат до него. И нечистите духове, щом го виждаха, падаха пред него, викаха и казваха: Ти си Син Божий. Но той строго им запреставаше да разгласяват за него. После се възкачи на планината и повика при себе си, които сам искаше, и дойдоха при него. И определи от тях 12, за да бъдат с него и да ги разпраща да проповядват. И да имат власт да целят болни и да изгонват бесове. И определи тия 12 Симона, на когото даде име Петър, Якова Заведеев и Йоанна, брат на Якова, на които даде име Воанаргес, синове на Гърма, Андрей, Филипа, Бартоломея, Матея, Тома, Якова, Алфеев, Тадей, Симона Канаит и Юда Искариотски, който го и предаде. И дохождат в една къща и там се събира народ, тъй че не можеха и хляб да ядат. И като чуха, близките му отидоха да го приберат, понеже се говореше, че бил извън себе си. А дошлите от Йерусалим книжници казваха, че в него е Велзебул и че изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И като ги повика, говореше им с притчи, как може Сатана да изгонва Сатана. Ако някое царство се раздели на части една против друга, това царство няма да устои. И ако някой дом се раздели на части една против друга, този дом не може устоя. И ако Сатана е възстанал против себе си и се е разделил, не може устоя, дошъл е краят му. Никой не може, като влезе в къщата на силния, да ограби по къщнината му, ако първо не вържи силния. И тогава ограбва къщата му. Истина ви казвам, че човешките синове ще се простят всички грехове и хули с каквито биха хулили. Но който похули Духа Святаго, за него прощане ще има вовеки, а виновен ще е за вечно осъждение. Това каза той, понеже говореха, в него има нечист дух. И дойдоха майка му и братята му, и като стояха вън, пратиха при него да го викат. Около него седеше народ и му казаха: ето майка ти и братята ти и сестрите ти вън дирят те. Той му отговори и рече: коя е майка ми и кои са братята ми? И като огледа седещите наоколо си, каза: ето моята майка и моите братя, защото който изпълни волята Божия, той ми е брат и сестра и майка. Амин.
отново се сблъскаме с формалното изпълнение на съботата, за която и днес това нещо в Израел продължава. Нали, аз ви казах, предупредиха ни в събота, като бехме в Израел, да не работим никаква работа, дори да не натискаме бутона на асансьора, защото това е грях. Да не снимаме с фотоапаратите, защото това е работа и е грях. Казаха ни също, че в събота, дори да умира човек в някой град или село, линейка не влиза. Да си направя сметка да умира в неделя или в петък. Такъв фанатизъм е сега в Израел. И ето ние тук виждаме, че по това време е било същото. Гледат го, дали ще го изцери. И затова той ги пита какво е по-добре да се прави в събота. Зло или добро? Добро ли да се направи зло? Да се изцели човек или да се убие човек? Какво? Кое е по-добре? Но те мълчаха. Защо? Защото се държаха за буквата на закона. Буквата. Брат Христо ми казва някакъв път, аз вика държа на буквата. Ами ето тия държат на буквата. Не на буквата. На духа на закона трябва да се държи. Каква е задачата на този закон? Да се направят човеците роби или да се направят свободни? Между другото, този закон, който Мойсей даде на израелския народ, е най-демократичният закон в света, който е дал. Защо? Защото заповедта важи за царя, важи и за падаря. Няма шикалкавен. Не убивай, край. Не мисли за жената на ближния си. Какво стана с цар Давид? Прати. Там жената, мъжа на една жена, за да я има и го уби по този начин и дойде пророка и какво му каза? Царю, така и така, един човек си имаше една овчица, друг имаше цяло стадо, дойдоха му гости, той замана човек овцата за клая, да на гости, гости. Без друга тоя човек заслужава смърт. Ти си тоя човек, ти царю си тоя човек. Разбирате ли какво става в Израел? Сега обаче виждаме тук, че го чакаха, за да видят дали ще изцери човека, за да го обвиняват. За да го обвиняват. Те не се радват, когато човек е оздравял. И като ги изгледа, изгледа с гняв. А има хора, които проповядват, аз съм ги чул, Бог никога не се гневи, Исус никога не се е гневил. И как не се гневи? Божия гняв, това ще направи, Божия гняв, това ще направи. Исус никога не се е гневил. Ето, тук пише, че се е разгневил. Изгледа ги с гняв. Защото те мълчаха. Не казаха, добре да се направи добро в събота. И каза на човека, простри ръката си и ръката му стана здрава. Реакцията на фарисеите. Веднага отичаха при иродиадите и казва, бе, той върши чудеса в събота. Този човек трябва да го убием. Този човек трябва да го убит. Защото и царява болни в събота. Трябва да бъде ликвидиран. Вие знаете, тук има свидетел, сестра Цецка, ама тя не е дошла. Къде е? А, преместила се. Катя Попова. Нейния син заминава за Германия да си купи кола, обажда се от Русе, че е минал границата, но не се прибира вкъщи, издирват го по... пускат по полицията да го търсят и го намират убит в една канавка. Колата я нема, него са го убили. И веднага след този случай нейния зет се фърли от 8-ми етаж и се самоубива. И това нещо е срив при нея. Сърцето
очите почти ослепява. И идваше в дружба да се молиме с едно бастунче, Бог и цари сърцето. И ние се молихме за очите и на една конференция на Озбор, без той да се моли, както проповядва, изведнъж сестра Цецка до нея казва, нещо светна в едното ми око. А тя казала, бе, слушай там, махи сега, какво ти светка тук. Абе, нещо се свлече от другото ми око. Абе, млъкни, бе, слушай там. Тя се прибира вкъщи, взима Библията и без очила почва да чете. И ние дадохме една Библия и тя прочете историята с Нееман. Е, така прочете историята с Нееман. Тя беше от Конгрешанската църква в Пловдив. Да не ми си сърдат, че споменавам, но това е поведението. Отива се в Пловдив, радостна, става да свидетелства и разказва историята и пастирия. Сядай, сядай, ние знаеме кой ги изцерява тия. Ние знаеме кой прави тия изцерени и кой ви изцерява. Знаете ли какво прави този пастир? Кой изцери си страхата? Дявола ли изцери? Ние го знаеме този Озбор. Ние го знаеме какъв е. Какво знаете? Нищо не знаете. О, защо го говори това? Защо? Место да се радва и да кажа, браво ме се, слава, радваме се, че ти се оздравява. Викаме Румен Николов. Абе, на тебе кой те е дал право да миросваш, бе? Ти да не си владика, бе. Кой те е дал право да миросваш? Бог. Какъв Бог? Нема Бог. Има. Кой ти даде право, вика, да миросаш Цветанка от Герма? Цветанка умира болна от рак. Томаха и разсейки по всички вътрешни органи. Аз сънувам сън. Иди я помажи, за да я изцеря. Аз не съм изцерил, но иди я помажи. Отидах, помазаха и тя стана. И майка й се упори. Но тя не можеше да стане от лъгост. Абе, сега стана. Веднага са докладвали и веднага тия доносници са отишли при Румен Николай. Той ми вика, нямаш право да миросваш. Добре, миросвал се ме, айде обесете ме сега, нали е здрава? Викам, владиците, нали са миросвали, па тя не е оздравяла. Аз не имам право, миросвах я, па тя оздравя. Ти нямаш право да изцеряваш. Дори да имаш диплома за завършено медицинско образование, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да изцеряваш болни. Аз викам, не изцерявам болни. Ама аз не ги изцерявам. Кой ги изцерява? Бог. Няма Бог. Има. Кой ги изцерява? Ти имаш, ти си екстрасенс. Ето. Ти си екстрасенс. Не съм екстрасенс, бе. Господ ги изцерява. Господ ги изцерява. Един мой приятел ми каза на това. Видяхме се на площа Света неделя. Брат Петре, ти си екстрасен. Не съм екстрасен. Не, ти с такива сатанински сили изцеряваш болни. Наскоро след това той е мой приятел, милия ми брат, внезапно почина. Не знам кой е станал. Внимавайте какво говори. За това говори Господ. В него е духа на Велзевул. И с началника на бесовете той изгонва бесове. Началника на бесовете. Представяте ли си? С дяволите и изцеряват дяволи. Изгонва дяволи. И има такива учители, които казват, да, така е. Те има степени дяволи и като извикаш по-голям дявол, той може да изгони по-малкия дявол. Даже психиатрите, нека психиатър говореше, че страха го гонат с по-голем страх. Дойде някой, който има страхова невроза и ние го оплашим, вика, и той се освободи. Нали? По-силно го оплаши, той оздраве. Абе, викам, как ще го изцерите с по-голем страх?
И ето, вместо да се радват, вместо да се радват на това, което е станало, и днес историята е също. Защо е така? Защото тия религиозни водачи си въобразяваха, че Бог е в тях. Но в тях е духа на Антихриста. Много религиозни водачи, които се перчат и че те са и нема други, и са само те, действително са обладани от духа на Антихриста. От духа на Антихриста. Защо? Защото Господ казва да обичаме враговете си. А те не обичат християните, защото не са от техната деноминация. И ги мразят, директно мразят ги. Аз ги слушам, когато говорят за католици, не мога ги понасят. Когато става въпрос за протестанти, те са секти, те са сектанти. Какъв е този дух в те? Един монах беше казал там на една монахиня, една послушница, ги пратил дома, дойдоха у нас. Той монах беше дошъл от Атон. И той така ги беше настроил. Брат Петре, нито един протестант и нито един католик няма да влезе в небесното. Само православни ще има в небесното царство. Аз съм съгласен, че ще има и православни. Ще има православни. Сигурен съм. Викам, вие сте православни. Нали? Да. Почитате ли Света Богородица? Да. А чули ли сте, че тя се явила на едни овчарчета в Португалия и им е казала какво ще стане през Втората световна война? Просто и те са, това е едно пророчество. И сега, днеска, може би тия овчарчета ги канонизират. Папата е в Португалия. Сутринта казаха, около 1 милион ще има, ще присъстват народ при канонизацията на тия овчарчета. Вие вярвате ли, че Света Богородица се явила на тия? О, вярваме. Ами ние чухме, даже имаше и по телевизията предаване за това, че се е явила на едни деца в Подгорие, тук в Хърватско. Да, вярваме го. А чували сте за Бернадета от Лурд? Да, знаме, Бернадета от Лурд е едно момиче и сега са минали от тогава 200-300 години и в един стъклен саркофаг си лежи така и тялото не се разлага. Нали? Макар че четах някакво издание там за нея, тя е била голяма постница, но вика нощно време и носили печени кокошки. И точно той, дето го пише, е видял, че са и носили печени кокошки. Викам, вие вярвате ли, че Бернадета от Лорд Господ, т.е. Света Богородица и се е явила и след това ставали чудеса и днеска става. Защото аз съм свидетел на едно момиче, отиде в Лорд и тя разказва как самата тя, за съжаление, не получи и царение, защото когато са я потопявали, там имало някакъв басейн, първо има няколко души лекари, проверяват диагнозата, виждат дали е верна диагнозата, молят се за този човек, потопяват го във водата, вадат го там, пак от другата страна лекарите проверяват отново какво му е състоянието, нали? Дали е царен или не е царен. И казва, аз видях с очите си, когато потопиха там един младеж, който не можеше да ходи, едва така ходеше, не можеше да ходи, молиха се за него, потопиха го, служи го там, той почна да скача и да тича. Но когато мен не потопяваха, когато се молих и ме потопяваха, аз си мисля, Господи, колко по-тежко, тежки случаи има от мене, нека те да бъдат изцерени. Чувате? Няма да бъде изцерен такъв човек. Не знам дали помни брат Димитър, имаше в Конгрешанската църква, дойде един младеж Иво, парализиран. Помниш ли, Иво? Е така правиш. Постоянно не може да яде, не може да си стои. Молихме се за него, той се една спокойно.
Sve nas spokojno, nije se zarapaš me, Ivo, mnogo dobro reći, Ivo. I to je brat Ivan, misla, beše od Germa, mu vike, ba, fimi to ne se ostani, a to je vike, njama da stane. A be Ivo, kada ti kada upite, be, ne, ne, nema da upitam. Zašto? Zašto to brat Sašo, kada me nosiš, vike, Sašo ga noše na raka. Аз и се молих, вика, по пътя в двора, тук на църквата и казах, Господи, не ме и царявай напълно, моля те, искам подобрени, но не ме и царявай напълно, че след няколко дни ще хода на тел и те ще ми вземат пенсията. Е, няма да стане. Ще му вземат пенсията. И той отишъл на тел, после разправяше, и докторите му казаха, а, Иво, ма ти си много по-добре, бе. Какво стана? Какво е станало, бе? Кой те ликува? Абе, ходих, вика, в една молитвена група, молиха се за мене, молиха се на Бога и Бог ми даде това подобрение. Обаче аз през цялото време се молих да не бъда изцарен напълно, защото вие ще ми вземете пенсия. И докторите казали, абе, какво си направил, бе, човек? Твоята диагноза, ти си за цел живот си пенсионирал. Твоята диагноза е така, че нема по целия свят нама и царен човек. Защо си го направил? Е, отде да знам. Защо ви казвам това? Защото ако ние се молим, а ти отдолу викаш, нема да стане, нема как да стане. И трябва да го вярваш. Трябва да вярваш, че ще стане. Фарисеите не вярваха, че може би, че ще оздравее този човек. Ама човека вярваше. Човека вярваше. А те може и да вярваха и дебнеха, сакън да не стане некои царени и след това да ги да го обвиняват. Защо? Защото в предната глава какво каза Исус на народа? Съботата е създадена за човека, а не човека за съботата. Съботата е създадена за човека, да си почине, да си отдъхне, защото една от причината много хора да са болни, че не знаят да почиват. Не искат да почиват. Цяла седмица са на работа и в неделя са на вилата. И там копат, садат, строят, а Бог иска така е направил човека, че да си отдъхне, да си почине, да отиде на църква, да попее, да прослави Бога. Това иска. Но човеците казват, не, не. Ние трябва да свършиме. По време на комунизма, тогава пък беха такива хитрици, работим цяла седмица и накрая вече, когато да почиваме, те века, утре в неделя има ленински съботник. Утре има съботник. Айде пак неделя на работа. Ето защо е дадена събота. Да си отдъхне човек, да почине. Сега, дали е събота или е неделя, за мен няма значение. Един ден трябва да почива човек в... И беха казали за мен, Петър Велев почива в петък. Защо? Аз съм му казал. Като бех в Египет, в петък почиват. Почивният ден на Египет е петък. Защото 80% са мюсюлмани, мюсюлманите почиват в петък, но и християните си почиват в петък. И нито едно предприятие не работи. Нема къде да отида на работа. Как да отида? И трябва и аз да почивам. Искам, не искам, почивам в петък. Отидах в Израел, искам, не искам, си трябва да почивам в събота. Не може, събота не работят. Превозните средства не работят. Нема рейсове, нема... Нищо не работи. И искаш, не искаш събота, ще почиваш. Но като дойдох в България, за съжаление, в неделя не почивам. А трябва. Това е една от причината, за която ние си... Съботата е дадена за човека. И така много хора беха изцерени, вече знаеха за него от Юдея, от Галилея, от Йерусалим,
молим от и до мене, от татък. Йордан беше на дощи и той царяваше мнозина болни и когато обладаните от бесове го виждаха, демоните ги тръскаха на земята, падаха и крещаха, че знаят, че той е Синът Божий, а той им запрещаваше. И по-надолу Исус определи 12 апостоли, които да им даде, обърнете внимание, власт. Власт да и царяват болести, защото мнозина хора казват, сега аз съм, нека ме чуи брат Никола тук каза, имаше време да говорим, всички, всички може да полагат ръце, всички може да и царяват болести. Обаче, дойде такъв един на дружба, Здравко, всички може да полагат ръце, всички може да изгонят бесове. И аз го попитах, а децата, и той, и децата. И сега питам брат Никола, а децата? Защо питам за децата? Защото като бехме първа евангелска, идваха едни деца с баба им ги водеше, и тия деца беха от Севлиево. И те си отиват през лято в Севлиево и си направили децата църква, детска църква, и отиват в гората на една поляна и там си четат Евангелието и се молят. Деца! И едно от децата, момиче ли беше, не знам, в 13 годишно почва да гони духове. Гледа ни нас какво прави и то повтара. И баба му го докара, не може да ходи, краката му сковани. Той е дух го е вързал. Какво правихте, бе? Ми гонихме духове. Затова ние предупреждаваме и вие предупреждавате децата си. Не може малки деца да гонят духове или да полагат ръце за изцеление. Може да ми се разсърди брат Павел, но аз го казвам, защото той ми го казва. Отива в горницата, носа пика един болен от рак и казва, брат Пет на Павле, имаме откровение, че ти ако положиш ръка върху този човек, вика, той ще оздравее. И аз им повярвам. Положих ръка върху него, като ми се наду ръката, вика, и отивам Пирогов и викат, палеца трябва да го отрежа. И аз плача там и, Господи, защо ще ми режат палеца, като аз на Тебе ти служа там и искам този човек да бъде изцерен. Може и ръката да ти отрезат, ти защо ги слушаш тия лъже пророци? Лъже пророци! Той ти казва ти какво да правиш, ти не знаеш какво да правиш. И същата работа и с мене. Брат Величко ме покани там, тето беше бузата, една жена тежко болна, брат Петър да се помоли за нея. И аз сложих левата ръка и като ми се наду тук ръката. Защо? Той каза да положиш ръка. Ти решаваш дали да положиш, дали да не положиш. Защо става така? Защото той е болния, дето са го донести, не се е покаял. Тая жена, макар че е сестра, не се е покаяла. Ние трябва да я попитаме. Искаш ли да се молим за тебе? Най-малкото. Искаш ли, за да застанем на тая страна? А това е демон, това е дух. Рака е демон. Това съм напълно сигурен. Още преди 30 години, до година ще открият учените универсално лекарство против рака. До година ще открият и от тогава 30 години се откриват универсално. Няма да открият. Няма да го открият. То е открито универсалното лекарство и то е кръвта и раните на Господ Исус Христос. Това е лекарството. Нищо няма да открият. Ама сега така ще направят. Нищо няма. Защо? Защото дух, демон с лекарство, с билка не може да се изгони. Не може да се изгони. Той трябва да бъде изгонен с власт и сила. И затова Исус им даде на апостолите власт да изцеряват болни. И ги разпрати. Прати ги. Трябва да бъдеш пратен. Да бъдеш първо призован. Да бъдеш призован. Да бъдеш изпратен. Но може да опиташ, ние сме казвали тия примери, нали, некоя... Слушах някакво свидетелство, една православна
Жена там, внучето, тежко болно. Тя взима една свещ, топи от кандилото оливия, отива, помазва го в името на Отца, Сина и Святия Дух, бабата и казва, дяволе, напусти внучката ми. Не имаш власт от нея. И детето оздравява. Ама имала такава вяра, че ще стане. Имала е вяра, че ще стане. И е станал. Един свещеник казваше в Орландос. Идва една жена и казва, взимай патриархила, вика, идвай, защото детето ми е с 41 и нагоре 41 и нещо градус. Той казва, бе, викай бърза помощ, бе, не ме занимай. Викай бърза помощ. Абе, идвай тук с патриархила, какво ти говоря, бе? Той вземал патриархила, отива, служил патриархила, Господи, смили се за това дете и температурата спаднала. И той го казва, аз не вярвах, а се карам на тази баба да вика бърза помощ. Много видях, че стана. Значи става, като се помолиш. И особено, когато детето ви, внучето ви е болно, ма заставай на фронта и на война и се моли за детето си. Не чакай специален човек да дойде от Америка да се помоли за синът или дъщерята. Викай, ама некъде, ето ние имаме тук случай с Кристина. Викаш ли? Знам, че викаш. Знам. Знам, ето, Пепи, тук майка му, тук ли е, нема е. Молим се за Пепи, нема резултат. Ето, аз отидах в Сърбия, Димитровград, мултиплена склероза, също като Пепи, обадиха се, аз жената е добре. Станала е разхождаца там из градината и може би другата неделя, може би ще отидем втори път да се помолим. Нещата, защо става така? Защото единия вярва, другия се колебае. Единия изповяда греховете си, другия ги крие. Затова става така. А не че ние, както някой казва там и този пастир Чо казва, обвиняват го някой. Ама тая жена оздраве, а аз не оздравях. А той казва, сложих си двете ръце върху тия две жени и се молих. За двете жени Господ да ги изцели. Едната оздравя, другата не оздравя. И другата вика ме обвина. Ама ти мен не ме обичаш. Ама и двете ви обичам еднакво, бе. И двете ви обичам. Защо се получава така? И двете ви обичам. Ама ти за нея се моли по-усърдно. Не по-усърдно. За двете изговорих еднакви думи. Понеже мисля, че Кетрин Кулман също казва, че е обвинявали така, по същия начин. Ти за този човек се молил сърно, за мене не се молил сърно, затова не оздравявам. И съм ви казал, защо моята първа братовчетка, Ана, по баща Христова Велева, първа братовчетка, моята майка, от страна на баща ми е втора братовчетка, от страна на майка ми първа братовчетка. Нейната майка и моята майка беха сестри и тя се разболя от рак. И аз отивам у нея, на редута живееха в една къща, моля се за нея, правим отричане по мирния договор и казвам това, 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 вярвам, хода на църква, хода в ново поколение. Брате, сестри, после ти се молят за мен. И аз чувам. Няма да бъде церена, докато не изфърли портретите на Ленин от мазето. Ето, говоря ви пред Бог. Викам, како, какви сте портрети на Ленин? А вика, зет ми е доцент във ВМИ Ленин и като станаха промените, донеси тук едни портрети и ги сложи в мазето. Ама кажи му да си ги взима това, такова. Е, Пешко ми вече, Пешко, та нема Исус заради едни портрети, нема да ми вече. Абе, како направи го бе, това като каже Господ нещо, нема да стане. Ама сега сестрите и братята в ново поколение постят за мене, верижен пост, се молят, че ви, че Бог ще ми вече. Добре, викам, айде да дано па така да стане. Айде, тоя глас да не е от Бога, нали? И аз се моля,
нощно време, по един-два часа, усърдно, моля се, братовчетка ми се прави. Защо? Защото като каже Господ една дума, Той пази авторитета на тая дума. Той пази авторитета. И затова ние говорим, каквото е писано тук, не може ти да го промениш. Не може да го промениш, защото Святия Дух пази авторитета на това слово. И като каже нещо, направи, то направи го, ако искаш да оздравеш, иначе няма да стане. И давам ви пример с това Крум. Отидахме при Крум, летец, болен от Паркинсон, и така прави, ръцете, целият си тресе. Молихме се, члени си на партията, да, но още се откажа, това мога. Да не мисли, че съм по желание отишъл. Можеш ли да станеш летец, викай офицер по това време, без да си член на партията? Еми не може. Еми затова я станах член. А сега моля да се откажеш. Може. А пазиш ли си партийния билет? Абе не знам къде. Обаче дъщеря му отиде и донесе два партийни билет. Турна ги на масичката, една малка масичка. Така той седи до мен тук. Взимам аз един БКП. Другия, БСП. Отварям 20 лева. 20 лева членски внос всеки месец дава на едните и на другите. От некъде дъщеря му дойде, донесе една такава голема ножица, прас, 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 нареза ги и той каже, кво правиш? Тате не ти трябва. Събра ги, бух, копото за бухут. След няколко дни, е тук на местото на Панчо седи един мъж и аз си говоря тук и той по едно време стана, не знам дали сте го забелязали, и каза, абе ти мене не ме ли познаш ми? А, Крумен ти ли си? Край! Край с Паркинсона, нема го! Нема го! Какво направи? Еми, направи това, което иска Господ. Защо? Защо? И царява ли Бог комунисти? И царява, ако се отдърпнат от там, защото те стават съучастници с избитати хиляди хора. Знаете, взривиха църквата Света Неделя. Убили са най-свестните българи на 9-ти. 2730 души са ги изтрепали, са ги избесили. Елита на България. И затова моята племеничка вика, не се чуди вика. Ония избиха достойните комунисти, ти избиха достойните антикомунисти и останахме само между турките. Останахме в България само между турки. 1 милион доносници. 1 милион доносници. И сега Цветан Цветанов казва, малко се трябва още МВР да има информатори, за да може да лови бандитите. И да ги ловите, пущате ги. Какво трябва да стане? Покаяние, вероучение. Да учат вероучение там и в затвора. Но ние виждаме сега тия миличките братя, дето идват тук, обикалят. Пуснати от затвора. Повярвали? Повярвали, а лъжат. Аз ги фащам, че лъжат. А в Откровение казва, а вън ще бъдат магиосници, неверни, убийци, храци и ония, които обичат лъжата и лъжат. Обичат лъжата и лъжат. Ще бъдат там, в огненото езеро. Ще горят в огненото езеро, защото лъжат. И сега аз не съм чел, но брат Георги ми казва, че е вземал една книга за стареца Паисий, който е много известен и в България, стареца Паисий, и там пише, че има бели лъжи, значи да не се притеснява, може да излъжим. Не може да излъжим. Може да не кажем истината. Когато не трябва да казваме истината, не да станеме предатели. Нали? Може да замълчим, да не кажем истина. И той е дал пример там, че някой човек се изповядал, дошли властите, искат от него да каже и той казал, не се изповядал. И понеже е излагал, че не се изповядал. Обаче каква е истината? Истината е, че той като
Божи служител е задължен да погребе това, което он си изповеда. Защото ако го разпространи и го каже, взима греха му върху себе си. Взима греха му върху себе си. Това значи изповед, а не да раздрънкаме това, което той е казал. Има един такъв пример. Един брат се изповядал пред един друг брат и му разказал живота си, какво правил, какво правил, и той го разнесе по цялата църква. И целият град знае какво той брат е правил. Но този, дето се е изповядал, се разболял, болен, грешен и болен. И приятела му идва и казва, той му казва, може би скоро ще си премина, а той казва, брате, аз съм грешен човек, искам, вика, да ми сгрешиш, да ми простиш, защото, вика, това, което ти изповяда, аз го разнесох в църквата и в целия град. И той казал, добре, ще ти проста, но имам една молва. Каква молва? Е тая възглавница да я разкъсаш и да пуснеш перушина. А то духа във вятър. И той, нали, за да изпълни молвата на болния, къса това и ветъра като дихнал перушините и ги пръснал по целия град. И той му казал, братко, ще ти проста, когато отидеш и събереш перушината и я сложиш във възглавника. Аз ти прощавам, ама това ти, което направи, то не може да се върне. То не се събира обратно. И така, като каже Господ нещо, ако искате да оздравеете, трябва да оздравеете. Трябва да го изпълните. Ако искате да оздравеете, ако искате, няма да стане. Няма да стане. Сега тук аз съм дал това пример с Цецка на Боремира майка. Молим се за нея, аз виждам три хубави зелки и ми се казва да яде зеле и ще оздраве. А, няма да ям зеле. Е, защо? Аз ще си купа дини. И ще ям дини, дините ще ме изсърят. Имаше болки в стомаха. Само след няколко дни четеме във вестниците, че в Америка са открили лекарство против раковите клетки, умъртвяват някои ракови клетки в черния дроб, не знам къде беше, от някакъв ензим ли там от зелето. Не, не, Бог ще ми изцери мене и без зеле. Добре, нека да изцери. Нарасна тумора, оперираха, резаха я. Слава Богу, че е добре сега. Няма да стане, ако не изпълните това, което Господ казва. Не казвам сега, че това зелето е за всички ракови болести. Няма да стане. Слушах едно свидетелство на един брат. Изписват го кожа и кости от раковата болница и казват на жена му. Остават му 3-4 дни. И той сънува сън. Няма да умреш. Виждаш ли тия широки листа, това растение? Кажи на жена ти да набере от тия широките листа, да ти реже, да ти вари чай и да пиеш и това чай, ще оздравеш. И това оздравява. И докторите го питат, абе какво прави, бе, кой ти цари? Еми, онова растение са широките листа. Почват те да варят от широките листа, но не се получава. Защо не се получава? Защото Господ е казал, за Него се отнася, не за всички хора. Не се получава. И затова трябва да бъдем внимателни към това, което чуваме, това, което ни открива Господ. И особено да бъдем внимателни, да не похулиме Святия Дух, защото това не е от Святия Дух, онова не е от Святия Дух, а ако е? Ако е, ние може да съмняваме. Нали, съмнявам се, Господи, да не би и да поставям условия, но да не хулим и да казваме, това е от дявола. И това много често мините сестри бързат да го кажат. Това е от дявола, ако не е от дявола. А ако е от Бога, ето какво се получава. За това говори Господ.
Много хора грешат, като казват, говоренето на чужди езици е от дявола. Говорене на чужди езици е от дявола. И това е хула против Святия Дух. Ако некои говори от Бога, а той казва, че е от дявола. Защо? Защото обвинява Исус, че е лъже. Исус Христос казва, а повярвайте ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Ама не, не, тия не са нови езици, тия не са, трябва да знаеш друг език или не знам какво да го знаеш литературно и така нататък. Ами на Петдесетница знаеха ли тия хора литературно езици, които говорих? Знаеха ли? Нищо не знаеха. Или некой е бил изцерен. Изцерен е чрез дявола. Внимавайте, защото е от по тая причина некои хора страдат, защото не знаят какво говорят. Или пак той има бяс, той не е добре. Той не е вред. Той не е вред. Един от моите директори ми вика там пред дирекционния съвет и аз с мръсните дрехи, заставам, заповядайте, другари директор, викали сте. Да, извикахте да ти кажа, че ти не си пред. Ти си бален от шизофрения. Викам, за това ли ми извик? За това. Да хода ли да си гледам работа? Отивай си гледай работа. А наскоро след това, нали, аз напуснах завода и срещам един колега. Знаеш ли какво стана? Какво? На директора дъщеря му се разболе от шизофрения и се самоуби. Защото те ми питаха кой е. Какво каза директора? Каза ми, че съм болен от шизофрения. Болен ли съм от шизофрения? Какво е направил, като е директор? Шамар. Затова не дейте говори работи, които да, ако диагнозата е такава и лекарите са казали, той човек е болен от шизофрения, самовнушение, вижда духове, вижда не знам какво, заплашват го, чува гласове. Да, ще се молим за този човек за освобождение и царение. Но един човек, който проповядва Словото Божие и говори Божието Слово, или има откровение от Бога и ти го окачествяваш като болен от шизофрения, или е луд, или ненормален, това е хула против Святия Дух. И няма да стане. Две пастирски жени беха казали за нас там в Конгрешанската, какъв е този мирен договор, този Петър Велев? Той се е вманячил нещо. И тия там са мошеници и шарлатани. Дето си събират Конгрешанската църква да се молят малкият сръм, са мошеници и шарлатани. И дойде брат Игнат, той го познава и каза, това говори тая, това говори оная. На двете петдесетни църкви, пастирките. И аз се моля през нощта и казвам, Господи, но в съня виждам, Господи, моля те да им простиш, защото те не знаят какво говорят и не знаят какво правят. Моля те да им простиш. И сънувам сън, че от небето слизат няколко ангели и казват, тук в комплекс Младост е дошъл освободителя на духовните роби. Ела, и аз отивам при него и му казвам, прости им, защото те не знаят какво говорят и какво правят. А той ми отговори, няма да им простя, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Знаят какво говорят и знаят какво правят. Двете се разболяха от рак и си заминаха. Няма да им простя. И това, което те са говорили после Румен Никола. Вие ли бе? Тие там сте с колича в мошеници и шарлатани. Те са го занесли и там, в полиция. Вие сте мошеници и шарлатани. А аз му казвам, не знаех, викам, че има безкорисно мошенничество. Какво безкорисно мошенничество? Еми, мошениците за какво се разправят?
да ограбат некој да го изнасят. Ние служиме без пари, без корист. Говориме, служиме, проповядуваме без пари. Нема безкорисност. Абе, нема, вие не сте такове. Вие сте нарушители и не знам какво. Казвам ви това, мили брати и сестри, това са предупреждения, защото много хора ще се озоват, дето не трябва, защото не знаят какво говорят. Защото не знаят какво хулят. Не знаят къде отиват. Не може да се хули Божието име, не може да се хули Божий служител, не може да се хули Божий пророк, не може да се хули, когато не е вярно. Когато знаеш, можеш да го кажеш. Както са идвали при мене, пророци не съм ги пращал, ето идва при тебе пророк, не му вярвай, не съм го пращал. Звани се на вратата, идва един пророк и казва, прати ме Господ да те изоблича. Приемаш ли изобличение? С удоволствие. Ами, ти си голем грешник. Вярно е. Ти си се възгордял. Възможно е. Ти не вярваш в Бога. И аз скочих ли. Лъжеш, Сатана! Вярвам в Бога. Той се изкикоти. А сега слушай да ти кажа, аз по откровение имам, пред ти ти додойдеш. Идва при тебе един пророк. Много пъти си му помагал. Спри да му помагаш. Защото Господ Бог твой го остави. А той е бил пророк. Остави го Господ. И той се разрева. Разрева се и реве пред мен и си замина. И сега е болен. Много е зле. И аз мислех да отида да се моля за него. Нема да ходиш да се моля. Господ Бог твой го оставил. Край. Край. А защо го оставил? Не знам. Не знам защо. Той си въобразява, нали? Той си е мислял и какъв дух го води. Така е. Грешник съм. Некой от вас да не е светец, да не би да не е сгрешил. Може да съм се възгордял. Така е. И това е вярно. Но когато кажа, че не вярвам Бога, няма да се съгласа. Това е лъжа. Как да вярвам на такъв пророк, когато лъжи? Е, на такъв пророк можеш да му кажеш. Лъжи пророк си. Не обижда святия дух. Обаче Господ ме е предупредил. Идва при тебе един пророк, не му вярвай, не му помагай, защото Господ Бог твой го остави. Господ Бог твой го остави. И да се молиме Господ да ни ги разкрива, да ни води, защото в последно време, мили брати и сестри, вилне е един дух, който се нарича духът на лъже пророка. Духът на лъже пророка. Християните не трябва да страдат. Християните не трябва да скърбат. Сестраните, християните не може да бъдат болни. Християните не може да ги атакува нечист дух. Християните не може. Християните може да пеят, да скачат, да играят хорови ръченица, да се радват на удоволствията, които Господ е сътворил. На удоволствие. Така ли? Така ли? И аз питам. Апостол Павел, айде да го вземе него. Юдеите ми удариха три пъти по 40 тояги без една. Един път ме биха с камън. И много пъти съм бил в... страх от и скърби, от лъже братя, предатели, от не знам какви, гонен, преследвал. Те обаче учители казват, да, така е, апостолите са страдали, Исус е страдал, та ние да не страдаме. Ние да не страдаме, ние да подскачаме, да играем ръченица и да ядем и да пиеме, защото Господ ни е дал тия удоволствия. Дори така чух, че Джос Майер казал да използваме удоволствията, които Господ ни ги е дал. Да ги използвайте. Обаче писанието казва друго. Ще минеме през страдания. Ще минеме, не може. Исус го каза.
През много скърби ще влезете в Небесното царство. Е, кой обича скърбите? Ами не ги обичам. Ама тук съм сигурен, че всеки един от вас е минал през някакви скърби, през някакви горения, през някакви хули. Защото казва, радвайте се и веселете се, когато ви похулят, когато говорят лошо за вас заради моето име. Радвайте се, тогава се радвайте. Не когато нямате никакви проблеми, а когато почнат да ви хулят и казват, ти ли бе, ти си заблуден бе, ти си се побъркал, какъв Господ, нема Господ. Радвай се тогава и скача и се радвай, защото голяма е наградата ти на небесата. Ние не сме против това хората да изпитат удоволствие, да бъдат радостни, защото казва, непрестанно се радвайте, непрестанно благодарете на Бога. Но минаваме през изпитания, минаваме през болки, минаваме през страдания, ако не ние, наши близки, наши родини, бащи, майки, деца, не знам че ви, минаваме през тия изпитания. И тогава се утвърждаваме във вярата, защото ако всичко не е добро, ако всичко не е наред и всичко е добре, ние го забравяме. Ние го забравяме. И сега ми направи впечатление, вчера четех пророк Осия и се чудиме защо това е така, защо тия деца, защо тия. Направи впечатление, защото вие знаете, че десетина души сега в тази книга има описани, които немаха деца, ние се молихме и Господ им подари дечица, но там пише защо е така. Защото Ефрем остави живия Бог, остави своя небесен баща и отиде да се клана на Ваал Фегора. А Ваал Фегора значило, Ваал е бог на бурята, но освен това и баща. Фегора значило баща. И Бог не има баща, а Ваал Фегора има баща. И затова казва, вече ще има такова наказание, с мои думи казвам за Ефрем. Няма да има раждане. Няма да има забременяване. Няма да има зачеване. Записано е в пророк Осия. А децата, които имат, сами ще ги заведат при убийците. Те ще заведат децата си при убийците. Не става ли същото и при нас сега? Децата на невярващите, които са си друг Ваал си си измислили, не Господ Исус, но некои си Ваал. Какво става децата им? Водат ги на врачки, на баячки, на екстрасенси. Дават им хомеопатични лекарства. Не мога Пламен тук да го питам. На Пламен двете му внучета, нали, едното, един му взете Мартин Димитров, народен представител беше, сега не знам какъв е. Неговото внуче е болно и те го тъпчат с хомеопатични. Защо бе? Ама не, в Европа има цели клиники с хомеопатични лекарства. Защото Господ допуска сами да си водят децата при екстрасенси, при врачки и гледачки. Защо? Защото не искат да дойдат при живия Бог. Срам ги е да дойдат тук да се помолим. Срам ги е да дойдат не само тук, да отидат в друга църква, където и да е. Да потърсят живия Бог. Ще потърсят Ванка, ще потърсят Бера Кочовски, не знам кои си там, да ги натоварат и после питат. Ама защо е така? Ами защото сте се отдръпнали и сте се поклонили на Ваал Фегор. И много хора се кланят на други богове и искат Господ да ги изцеля. Не може, трябва да се кланят само на Господа твоя Бог да се поклониш и само Нему да служиш. Това казва Господ Исус Христос. И така, нека внимаваме с хулите, по-добре е нищо да не хулиме, за да ни е чиста работата, отколкото като се научиме да хулиме, ще похулиме Святия Дух и после, а нека да пише апостол Павел,
дори вик и хула да бъдат далече от вас. Вик, хула и смехори. И смехори да бъдат далече от вас. Идват две сестри дома. Брат Петре, нас не изпълни Святия Дух със свещен смях. Ето, как може да похвалим Святия Дух? Със свещен смях. Искаш ли да се помолим и за тебе и ти да се изпълниш с този свещен смях? Викам, айде помолете се. И те почнаха да се молят. Едната сестра е Марта, сестра Марта, другата е Славия. Сестра Марта много често се обажда да се молим за нея и почва да се молят. Молят се, викат, Господи, Господи, изпълни го със свещения смях, изпълни го, Господи! И аз чувствам, че от краката ми почват да лази някакъв студ, като мравуняк студ. И извиках, дяволе, в името на Господ Исус Христос ти заповядам, напусти тялото ми, вън! И те, ало, ти похули Святия Дух. И той изчезна. И им казва, много ви се моля, спрете с този свещен смях, защото не е от Бога. Аз ви казвам, че не е от Бога. Не, ти похули Святия Дух. Знаете ли какво стана с Славия? Знаеш ли? Славия се разболя от шизофрения и я пенсионира. Сестра Марта отишла там на този свещен смях, налегали там някакъв, какво беше пастира, Андрей ли беше Андрей? Краката си събрали, ръцете се вързали така, легнали в църквата и се крекат и се смеят. Е това има ли го Библия? Апостолите, вие представяте ли си легнали и се крекат и се смеят? И като излиза от там, излизат от там, валело дъжд и минават през една градина там, кал. И като почне да ги търкаля този дух из калта, и сестра Марта цела в кал и вода, и си ми се обажда, вика, брат Петре, абе кой баща ще изтъркаля детето си в калта? Ами няма такъв. Няма такъв. Врага. Не знам дали още ходят на този свещен смях, но ето аз ви казвам, че молете се, Господи, това от Бога ли? И за кого ви е този свещен смях? Какво е това? Това правят окултистите. Спиритистите пащат се за ръце, легат на земята и викат някой да им се яви някой дедо Милан. Нали го помниш? И викат да им се яви някой дух. И се явил някакъв дух и те го питат. А има ли Бог? И в стаята като бам, като гръмна вика, електричеството угасна и като побегнаха тия окултистите и като потнаха масата вика на вратата и един върху друг там изпотрепахме. Той ми го разказва. Това вика сме го правили, но след това този човек е поверил. Чичо Милан беше от Орландовци. Това правят окултистите. Внимавайте къде ходите, питайте дъщерите си, синовете. Ето тая Славия беше учителка. Учителка беше. Ето резултата. И кой ще отговаря за тая душа? Кой ще отговаря? А за ония, които се самоубиха, кой ще отговаря за тях? Едно момиче в младост, 30 върли от 12-ти. И дойде от градско управление на МВР. Човек и ми пита, абе, вие ли учите хората да самоубиват? Ма как ние ще ги учиме? Никоя църква, Христова, християнска, католици, православни, протестанти няма да кажат на човека да самоубие. Всички проповядваме и изповядваме, че самоубийството е непростим грех. Непростим грех. Ама тя е ходила, вика, в някаква църква и после се
самоубила. Ама ходила е защото е викала дяволи. Аз съм си записал, но съм го забрал, он е един чул, пана там, един лист от тия дето са загорени и пише. Тие, които проповядват, нали, че трябва да тъпчат дявола, че трябва да го ритат, дадено ми е било като откровение. Да ритат дявола, да го тъпчат, да го наричат нищожество, някои от тия проповедници ще стигат до умопобъркване. Един такъв беше на брат Игнат сина му. Мачкам го, бия го, удрам го и ето като иде брат Игнат и каза: брат Петре, моли се за краса. Коленичил е там във ъгъла на стаята, гледа в една точка, ни яде, ни пие, ни говори. Моля ми се, молете се за краси. А той учише хората точно това. Удрам ти, песник, дявол, ебе, как ще го удриш, това е дух, как ще го удариш. Затова внимавайте къде ходите, какво слушате и като чуете нещо, че не е библейско, не го приемете. Пресявайте, пресявайте нещата. Добре, сега ще се молиме. Ако има въпроси, кажете, но да бъдат горе-долу според това, което говориме, нали? Или пак ви вълнува през седмица някакъв въпрос, какво да правим, къде да се молим, как да постъпваме. И трябва да се молим за тия нужди. Но ви моля, тия нужди да бъдат повечето духовни неща да търсиме, защото ако търсиме Божието царство и Неговата правда, ако ги търсиме, всичко това ще ни се прибави. Мога нещо да питам. Значи този брат, който дойде с жена си, аз се отделих така при жена му да питам, по принцип, когато гоня нечисти духове от Кристина, да ми даде указания жена. И тя ме попита, говорите ли езици? Да. Казах, не говоря. Е, каза тя, не е редно така. Освен това, имате ли водно кръщение със Святия Дух? И аз казах, нямам водно кръщение. Е, как нямаш водно кръщение? От, нали, на 7 години. Да. И тя казва, това е представяне пред Бога. Не е кръщение. И аз се съгласих, но както и не. Нема да се съглася. Ама моите уважения, обаче това не е верно. Това е лъжа. Аз бях повярвала, защото... На 40-я ден Православната църква жената отива да и чете свещеника за учество. И тогава детето се представя, но не се кръщава. То се представя заедно с майка. А то може да бъде кръстено на втория ден, след като е, ако има опасност да умре. За така маса хора са ги правили. Мои роднини, нали, баба ми казала за един от чичо си, това дете ще умре. И бързо закарайте го в черква. На втория или третия ден са го кръстили и после той станал мъж. Станал мъж на 2 метра. Но това е представено. Кога представиха Исус? Точно тогава. На това следва Православната църква, когато майка му отиде да изсечете за очиства. И тогава го взема този Симеон и говори това пророчество за него. А на тебе меч ще прониже, нали, душата. Но Исус кога беше, кога свърза завет с Бога? На 8-я ден. Когато беше на 8-я ден. Тогава сме на 8-я ден. А това представяне си отдел на работа. Това си съвсем друго нещо. И това не е верно. Вижте как изопачават нещата. Това представяне пред Бога, то се представя. Но не е кръщене. Това не е кръщене. Кръщаването е... Сега, това е... грешка и маса хора грешат с тази работа и обръхват хора.
Защо? Защото е писано в 4 глава от Ефесяните 5 стих. Прочетете го 5 стих. Един Бог, един Господ Исус Христос, една вяра, едно кръщение. Нема 10 кръщенета, разберете ли се. Грешите с тия кръщенета. Нема да стане. Това е, а той, те са го наготали от некъде, там и сега от Чехия, кръщавайте се отново. И какво идват американците? Идват тук в България, отидат там на стадион, да излезнат всички, които, а те мислят, че да излезнат да се молят за тях. И те раздават такива картончета, къде беше там в зала фестивална, и си пишат имената. Те събират тия картончета и отчитат. В София повярваха 1000 души. Но те са си вярващи, какво повярваха? И отчитат там в Америка, че в София са повярвали 1000 души. А ние сме си вярващи. Защо го правят това? Да отчитат ден. Да отчитат ден. Казвам ви, а аз го говоря пред Бога. Аз съм кръстен втори път в реката с потапяне отгоре и попитах, Господи, кое е законното кръщение? И Господ ми отговори, първото! Първото е законното! Запомнете го, пред Бога говоря! Защото там си записан Петър Цветанов, така си записан на небето, Петър Цветанов. А сега това кръщелно ти пишат Петър Левът, това е незаконно. Защо? Защото това е Слово Божие. Един Бог, един Господ, една вяра, едно кръщение. Обаче вие казват, не, не, две кръщенета, три кръщенета. Нема две, нема три. Едно като малък, едно като голем. Нема едно като малък, едно. Отидахме при свещеник Димитър, едни момичета от Бачо Киров, са се кръстили във вода там, не във басейни, как е там на Бачкиро басейни. Ама и в басейн, нали водата тече от там, па и излиза на другата страна. Нали тя тече пред чешмата, не е такова блато. Не е блато, е вода. Но така искат някой да бъде печащано. Искаме кръщелни свидетелства да се кръстиме втори път в православната църква, защото ще ходим в Америка и ни трябва кръщително свидетелство от православната църква. И той каза, не мога да ви кръстя. Защо? Защото един е Господ, една е вярата, едно е кръщение. Вие сте кръстени. Ама не, нас не трябва кръщелни. Еми, сидете на Бачо Киро да ви напишат кръщелни. Не мога да ви кръстя, разберете. Карате ми да нарушавам Божието Слово. Да нарушавам Божието Слово. Защо? Ми защо така е писано? Ето, апостол Павел греши ли? И сега ми питат, да, ама, а, обади ми се Ради там от Гърция. Ама брат Петър, ама не знам какво. Викам, какво пише там за Мойсей? Какво пише, какво стана като ги извеждаше от Египет? Всички от облака бяха. Всички в морето се кръстиха. Има ли там с изключение на децата? Има ли? Еми нема го, пише всички се кръстиха в Червеното море. Всички. Апостол Петър говори в дома на Корнили. Святия Дух слиза. И юдеите, които с него се очудили, че и езичниците говорят на чужди езици и Святия Дух се е излял върху тях и казва. И апостол Петър им заповяда всички да се кръстят. Казали само бабите и дядо? Всички да се кръстят в дома. Това е, сега аз знам, че не искат да ме. Е, нема го тук. Теб не ходихме при Христо Петров. С изповеди. А? При брат Христо Петров, който беше на Лего, двамата. След това ходихме още един път с Димчо. Умира Боен от рак и вместо да се отрече
по мирния договор и той каза, брат Петре, аз не съм съгласен с тебе, аз говори с Георги Папазов и ние си казваме, ама много се заблуждава това брат Петър Велев. Абе, много се заблуждава. Викам, какво се заблуждаваме? Ами ти, вика, говориш, че децата трябва да се кръщават. Ама говоря го, бе, брат Христо, защото съм убеден, че е така. Ама не трябва да се кръщават. Ма викам, това ли сега е за тебе? Кое е за тебе важно? Да ме убедиш и аз да се съгласа, няма да се съгласа. Аз съм убеден, че децата трябва да се кръщават. Оние, които не кръщават децата, си ги лишават от благословение. Лишават ги, аз съм свидетел на Петър Въртванов, нука на други. Свидетел съм, че беха от манички, кръстете ги тези, на Милка от Баптистката. Бе, кръстете ги тези деца, бе, на 16 години. Абе, кръстете ги. А, не. Пастирът казва, че те трябва да се спасат и тогава се кръстат. Ама те са по-спасени от вас, бе. Те са по-спасени, коленичени, молят се, момчетата и след това Милка ми се върна. Единият тръгна по жени, он е тръгнал не знам къде и вика отпаднах от вярата. Кръстихте ли? Ама те сега не искат да си кръстат. Разбрахте ли какво става? Разбрахте ли ми? Знам. Знам, че няма да съгласите с мен. Обаче маса деца са психично болни, натоварени, именно защото не са кръстени. Именно за това. Детето, което е кръстено, на мен е брат Иво ми каза. Аз говорих с него, той е 50-та църква, Божия църква. Не, не, брат Петър, не, не, не. Ама детето го кръсти бе човек. И го карах вика на сила да чете Библията. Щом го кръстих, грабна Библията, за нула време прочете Библия и почна да чете Библията с жар. Защо? Защото върху него дойде Святия Дух. Ама то не разбира. Ама вие ли разбирате върху кого да дойде Святия Дух? Вие разбирате ли кога Святия Дух ще дойде? Когато Елисавета поздрави майката на Исус, какво стана? Младенеца от първата й заигра. Когато чу гласа на Света Богородица, младенеца заигра. Защо? Нали не разбира? Какво разбира в отровата на майка си? Нищо не разбира. Обаче, радостно вика заигра в отровата. Така че това учение е ерес. Директно го казвам. Ерес, която се разпространява масово по заповед на партията. Децата и младежите да не се кръщават. Защото децата, възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. И партията трябва да каже дали да се кръщават децата или да не се кръщават. Ама те им правиха някакви техни кръщенета там и правиха нещо и не знам. Те си им правиха някакъв обряд. Добре, по този въпрос казвам така, не ви натрапвам това мнение, но аз за себе си съм абсолютно сигурен, че първото ми кръщене е било истинско. Защо? Има и нещо друго. Моята леля ми е разказвала. Когато са ме кръщавали в църквата там на Подуене, Черковна, има една улица Черковна, пресица, и там има една градинка. Там са ме кръщавали. По време на моето кръщене една жена е плакала. И леля ми е отишла, мисля баба ми или леля ми, баба ми е отишла и каза, ма как мога да плаче сега, бе? Кръщава се дете, вместо да се радвате. Какво плаче сега? Защо плаче? И тя казала, вие не виждате ли какво да видим? Ами Господ Исус Христос присъства на кръщенето. Господ Исус Христос присъства на кръщенето. Така ли? И така е. Отречаш ли го от Сатана? Отречаш го. Отрече ли го? Отрече. Съединяваш ли го с Христа? Съединяваш. Как го съединяваш? Еми Исус с Неговия дух съединява. И когато аз бех младеж и викам, бе, не ми говорете, това са устарели работи, моите леви ми, нема, ти ще повярваш. Това откровение на тази жена означава, че ти вече си. Ти вече си Христос е в тебе. Това е положението. Казвам го, не да се хваля, че така е било,
Но при всяко кръщане на детенцето Исус е там. Защо? На всяко место, където двама и трима са събрали. Аз съм там. Аз съм там. И питат бащата и майката ни кръстници. Отричаш ли го от Сатана? Отричам го. Съединяваш ли го с Христа? Съединявам го. Какво значи това? Подарявам го на Тебе, Господи. Ето това дете, прави с него каквото желаеш, каквото искаш. И тогава Господ работи и действа. Работи и действа, защото е Него. Добре. Моите уважения за Русица и за брат Никола, но това, което го проповядват, те са го научили. В Чехия, от някъде е някоя църква, децата да не се кръщават. Защото и в Чехия кой е управлял? Партия. Първо да се отреча, че не съм буквалист, защото един брат... Ти каза, ти един ден ми каза, брат, аз съм буквалист. Така ме нарече един брат, вика, ти си в добрия смисъл буквалист, нали да не се отклоня слово. Аз държа не на буквата, а на словото. Така че ето пред цялото събрание се отричам от буквализма, защото това води към законничество и всяко друго зло нещо. Некой от вас да не държи на Словото? Некой против Словото ли? Защото враг Христо държи на Словото. Поне да казвам, писано е. Писано е. И пак Петър, защо е така писано, ти ми отговаряш. Добре, да бъда по-кратичек. Значи за кръщенето. Когато повярвах, аз обикарях много църкви, включително и от Адвентната. Оттам ми дойде, може би, това... Това е законнически... Там на... Как беше? На Солонска, към центъра, защото те имат няколко църкви, аз съм сам повил в Солонска. Както е амвона така, тя е голяма залата, ето като точно вака пака се отваря и се отваря един басейн. И аз присъствах един път на водно кръщение. Да. Е там до вратата всички, които се кръстват, са облечени в едни пътни бели роби. Той е като брезент, такъв бял. Да. Мъже и жени, може да знаеш кой е мъж, кой е жена. И тръгват по редица. Влизат във водата, по стълбище слизат, пастора е до кръста и той ги кръщава в името на Отца, Сина и Свети Дух и ги потапя вътре басейна. Басейна водата е затоплена, така че пара. Оттам излизат, реклима, излиза той, отива се проблича, следващия. Нека една редица десина души, аз съм присъствал, това ме е пред очите. Така че и там ги кръщават и в Адвентната църква, те си имат отклонения, няма да ги съдим, но ще се отклоняваме от техните отклонения. Ама ние не го отричаме това. Да искам да кажа какво правят в Адвентната църква, да някой да ревисне, че само съботата пазва. Да, да. Господи ги помилва и това... Кръстени съба, в името на Отца, Сина и Свети. Какъв да е законизъм? Така, брат Петре, само накратко, Бог да благослови брат Никола и сестра Русица. Да. Той ги е призвал... и ги призовава, и ги дарил, и обикалят България и благовестват. И да ги пази, и да ги благославя. Амин. Като аз, началото сме чели от тук от там и са взели и казали, че това е пълната истина, така че ето те може да ни гледат, да прегледат там тия книги, да са ги прочели тина и да си коригират богословието. Защото ние ги обичаме, затова и го казваме. Не може. Един е Бог, един е Господ, една е вярата, едно е кръщението, научете го на Исус. Така е. Взимаме този стих, сега четеме Марка, 16 глава. А повярвалите ти го четеш. Така, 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 така. Обаче не казах върху кои да полагат ръце, кои болни ще изцеляват. И взимаме 1 Коринтяни, мисля, че е 12 глава. А всички ли говорят езици? А всички ли изцеляват болни? Ето на двете места ги са били, брат Петри, кажи кое за кое? Не всички, не всички. Всички ли изцеляват болни? Ама ти ще повярвали. Ама, ония, които са повярвали, сега, апостол Йоан, 5 глава, 16 стих. Ако некой види брат си, че съгрешава, нека се моли за него, Бог ще му даде живот. Той ще го изцели. Но ако съгрешава, не за смърт. Ако съгрешава за смърт, не казвам да се моли, понеже пита за кого да не се моли. Ако човек съгрешава за смърт и не иска да се откаже, и не иска да се покая, не се моли за него. Ели ти се казва, не се моли за това, човек няма да го изцели. Не се моли, няма да го изцели. Ето казвам.
един Йосиф се казва, от Северна България. Дойдоха жена му, балдъцата и дъщеря му, да се молим за него. И аз се моля за него и ми се казва, няма да го изцеля. Баща му създаде, чрез баща му създадох църквата в това село. А той стана предател. Събра се с добри Дълбоков и съсипаха църква. И когато го казах, балдъц, верно е, това е самата истина. Не знам жив ли е това Сава Дълбоков, кой е, що е. Няма да го изцеля. Моли се църквата за него, постът, верижен пост, не знам какво правят, на Бачо Киро верижен пост. Тя после се отиде при адвентистите дъщеря му. Няма да го изцеля. И той накрая го опанал някакъв страх и с ловната пушка, заредена ловната пушка, е спал под юргана ловната пушка, че някой християни, дето ги е предавал, дето ги е тормозил, може да дойде да го застреля или да го убие. И така си е заминал. Няма да го изцеля. Ето, извършен е грех за смърт. Предател, какво трябва да направи? Да се покае и да каже пред църквата, братя, аз съм ви предавал. Аз съм ви предавал, съсипах църквата, моля ви се, простете ми, аз съм бил доносник, простете ми. Тогава ще го изцели. Но има и такива, които няма да ги изцели. Защото са похвалили Святия Дух, ние какво прочетаме? Виновен за вечно осъждение. Обажда ми се брат Филип Цачев и казва, брат Петре, тук в банка има един човек, който е болен от рак. Може ли да дойдеш, аз ще дойда с колата да те взема, да те докарам в банки, да се молим и за изцелението. Казва се Здравко. И аз казвам, добре, брат, ще дойда. И през нощта сънувам сън. Здравко няма да бъде изцелен. Пияно състояние, Здравко е похулил Святия Дух. Няма изцелението. И той идва с колата и аз му казвам. Викам, няма смисъл да идвам, няма да стане. Ама моля ти сега, се събрали хора в банка, моля ти сега, ела, ще дойдеш до там. Като се качи в колата, толкова лошо ми стана, че и да умра. Къде съм тръгнал, като Господ ти казва, няма да ми се. Качвам се в колата, лошо ми стана и тогава с хитрост пред Бога викам, Господи, моля ти се, разреши ми да отида, да видя това откровение, нали трябва да изпитваме духовете, да изпитваме откровенията и ме остави. Отивам там, те се събрали, народ там, той седи на един стол и аз го питам. Обичаш ли да пиеш? Много. А обичаш ли да хулиш? Много. И аз се обръщам. А брат Сачев, къде да вървим сега, като Господ казва, че много е хулял, подигравал се, завирал се и с пияници там в банки. А си ходи на църква, а е кръстен свят, ама нема, той е кръстен свят, е дух, бе, той говори на език. Меч то звънти и ти вълсто дърка. Ето, пред Бога ми говоря тази история. Ама помоли се, брат Петре, за него. А Господ казва да не се моли. И аз какво да правя? Не се помолих за него, само казах, Господи, сила дай! Като казах, сила дай, като го тресна, някаква сила го тресна и го фърли в ъгъла на стаята. Отиде в ъгъл и всички викат, слава на Бога, Бог го изцери! Но след два дни Здравко почина. Защо? Няма да бъде изцерен. Защото е похудил Святия Дух. А е кръстен със Святия Дух. А говори ми. А си събира с пияница. Затова казвам на тия, които си играят с огън. Ние се молиме на Димчо за брат му, ма той е много кротък, от време на време идва тук, ама той си вярва. Ама в квартала си събира с хора, които вечерно време на лапа обед пият и лукавия си нема работа. Ще го подмоши да похвали Святия Дух и после молете се колкото си иска. Така че има хора, които той е писан, апостол Ян го казва. Няма смисъл да се моли за човек, който върши смъртни грехове. Святия Дух ти открива, върши това и това. Нема да бъде изцелен. Нема да бъде изцелен. Но много хора считат, че тия грехове са дребни. Ето,
Примерно съм ви казал. Трима души. Трима души. На сън ми ги показва Никола, Ангел и Пет. Виждам ги, тримата стоят там на една спир до фабрика Алм. И чувам глас от небето. И тримата са предатели. Иди ги предупреди, защото ако не се покаят до един месец, и тримата ще си заминат. И аз отивам при първа и му казвам. И той казва, не е вярно. Не е точно така. Не е точно. Отивам при втория, той казва, ти ли ще ми даваш акъл на мене? Ти си ходил в баптистката църква. И когато съм ходил в баптистката, там да не е забранено, там пише вход свободно. Какво като съм ходил? А третия казва, вярно е, брат Петър. Вярно е. Преди няколко дни станах член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятели си с Петър Велев и го следи къде ходи, какво прави и какво говори. И какво говори. И аз му казвам, щом е вярно, Святия Дух казва да спреш, ти го изповяда, за който да живееш. Спирам. Точно след един месец, другите двама, Ангел и Никола, тук един от инфаркт, другия белодробен инфаркт и си заминаха. И след 2-3 години дойде е тук, застана Петко Бачваров и каза, аз ли съм, той е от тримата, дето спрех да доносите. Ти си Петко и затова си жив. И затова си жив. Аз знам, че тук има между нас сега човек, който е бил доносник на майор Илиев и се прави на разсел. Бил е доносник на майор Илиев и се прави на разсел. Покайте се, защото нямаше дойде време, когато не, мен ме притиснаха. Притиснахата, защото майора даваше по 20 лева и 40 лева на донос. Затова имаше един Георги там на Бача Киров. Поканеме от тях на гости. На гости живее горе до раковата болница. Един хубав апартамент и казва, брат Петре, абе, трябва да изповядам нещо пред те. Какво бе, брат Георги? Ама аз съм те предавал много пъти. Ами, какво си ми е предал? Ами, моята слабост вика с жените и аз няма откъде една заплата не стига и те дават вика по 20, по 40 лева, зависи от това доноса, ако е нещо по-интересно, 40 лева държава сигурно и показаха го и по телевизията. Е, това какъв беше на заместник-председател на ДПС-то, му показаха разписките, където получава по 40 лева за дом. И ми плащат по 40 лева, бе, човек. И понеже съм слабост на ми жените, има такива жени, които искат да ги заведа на ресторант, да хапнем, да пинем и после ги вода в леглото. И той е брат, ходи на Бачо Киро. И той е помазани. И вика ми, какво да те правя? Абе, прости ми, бе, човек. Прости ми, бе. Прощавам. И знам, че му е простен. Прощавам ти! Ама тия дето са ме клепали. Той е Румен Николов, каза, едо тук ми и дойде. Едни пишат против тебе едно, други пишат друго и аз отде да знам истина. Едни пишат това, другия пише точно обратно. И аз викам, че тук и не знам какво да правя. Вика, аз искам да идваш ти и да ми казваш истината. Викам, не можеш да знаеш истината. Как така? Ма не можеш да знаеш истината вече. Защо? Защото вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата, как ще познаеш истината? Как ще ми докажеш? Лесно ще докажа. Викам, Сталин повярвал и на доктор Зорге. Той вика, ти откъде знаеш за доктор Зорге? Ето аз да не живея на Луната. Доктор Зорки отива и му казва, Хитлер ще нападне Съветския съюз. Повярва ли му? Не му казва. Защо? Защото беше повярвал на неговите разузнавачи, на лъжата, че той няма да нападне. Така ли мисля? Така мисля. Който вярва на лъжата, не може да знае истина. Това е истина.
А ние проповядваме и вярваме на истина. Защо? Защото Исус е истина. Ти служиш на Антихриста, искаш да знаеш истина. Не може. Не може. Затова това е положението, брат Христо, за кои хора може да се молиме. Ние може да се молиме за всички човеки, които не знаем. Аз не знам кой е извършил смъртен грех. Но това, дето извършен смъртен грех, и аз го знам, и Бог ми казва, нема да стане, нема да стане. Нема да стане. Трябва да ви кажа, че много хора са болни и не получават изцеление, защото вършат содомски грехове. Содомски грехове. Тук доведе една сестра, дъщеря си, ето тук застана, да се моля, и аз си казах, момичето обладано от сексуални бесове. Тя казва, тя си има годеник. И той годеник и е казал да ходи с много мъже, да върши най-гнусни такива сексуални извършения и тогава ще служени за него. Е, тук го казах в църква. И след това ме виде там. Аз после заграх, тя ме виде в Конгрешанската църква. Брат Петър, познаваш ли ми? Викам, не, не те познавам. Аз с дъщеря си, си пих си. Разбирате ли какво става? И такива хора вършат тези гнусотии и после викат, ами Господи, какво да правим? Ами какво да правиш? Покай се. Какво значи да се покажеш? Признаваш го и спираш и го изповядаш. Добре, сега ще много бележки има, да ги четем или да не ги четем. Имам парализа на половината от главата, Симеон. Некой ми се обади по телефона да се молим за Симеон, който има половината от глава е парализиран. Имам болки в рамото и съм болница Рилка. Милост за Рилка. За покаяние на моя дом, Даниел. За покаяние на моите синове и техните семейства, майки. Моят брат Георги е на 45 години, има 2-3. Две-три години стаж. И в тежест на баща ми не иска да работи. Роси. Ами като има кой да го храни, що да работи? Що да работи? 45 години ще станал, 3 години стаж. Дядо ми има кръвотечение. Да се помолим за него, Галя. Милост за това, дядо Господи, ти лекуваш и деца и дядовци. Моята внучка Дарина, 5 годишна, получи от силно притеснение, сирозно, кожно заболяване. Ефросина. Дарина, 5 годишна. За Ефросина искрено покаяние. Нали знаеш? За тая Ефросина ли става реч? Чуваш ли? 5 годишно дете е получило обрив. Родителите, къде са? Да се покаят. На деца с 5 години, 4 години, 3 години, родителите да се покаят. Ние се молим за тия деца. Бог ги очиства и целява и на друг ден пак са болни. Защо? Защото родители живеят в грех. Бог знае нуждата ми, Яна. Бог я знае. Обаче ти искаш да се молим, ама за каква нужда ще се молим, така ще се молим. Господи, ти знаеш нуждата на Яна, реши проблема. Всемогъщи Боже,
В името на Господа Исуса Христа, нека моите близки и роднини да се ново родят. Нема да стане, ако те не отидат при Бога. Трябва да отидат и да се молят. Твоите близки и роднини трябва да си изправят греховете и откакто се помнят да почнат. Прости ми този грех и той, и той, и той, и Господ тогава ще ги докосне и те ще усещат, че Святия Дух ги изпълва и ще станат нови човеци. Господи Исусе Христе, помогни ми да си намеря подходяща работа и квартира. Амин. Добре, това е добре. Все вишни, благодаря ти за всичко. Благодаря на твоята велика, незаслужена милост. Латин, два месеца страда, страдание и... Латин, два месеца страдание за квартира и работа. За квартира и работа на латин. Да се... Застъпим пред Бога в името на Исус Христос за нашия брат Никола Стоилов, роднина на сестра Руса. Той е в тежко състояние в правителствена болница след кома. Молим Бог да прости и да покаже милост към него. Амин. Излезнал е тогава от кома, но Господ да се смили за него. Брати и сестри, молете се Бог да ми отвори път към Израел, сестра в Господ. Ами, взимаш самолета и заминаваш. Сега е много лесно. Има такива много ефтини, много ефтини. Отвори интернет и ще видиш, 80 лева отива ли имаш. 80 евро, извинявай. 80 евро. Значи 180 лева си имаш самолет и заминаваш. Ама ако може да се оправиш сам. Колко е до штуфката? А? Колко е до штуфката? А, но штуфката е 100 евро. Еми ще нощуваш на гарата. Между другото, когато бехме 1993 година, тогава евреите ни казаха, от всички работници от Европа, които идват в Израел, предпочитаме българи. Предпочитаме българи. Много са съвестни българите, много работят, а не викам България не са чак толкова съвестни, ама като идват в чужбина стават съвестни. Предпочитаме българи. И вземаха това Христо Петров, сега Райна, Петко, веднага ги вземах. Обаче на мен Святия Дух ми каза, върнай се в България и аз се върнах. Представам нуждата на сестра Красимира от ЖК Левски Г. Предстои операция на стомашна херния. Да изпрати милост от Бога операцията да бъде успешна. Амин. Да изпросим милост. За краси. Господи, помогни на моята племенница Румяна да се здобие с постоянна работа. Благодаря ти, Боже, че разрешаваш този проблем, ваша сестра в Господа. Амин. Е, това е молитва. Благодаря ти, че разрешаваш проблема. Значи вярва сестрата, че ще стане. Да подкрепим с молитва Вяра Момчилова, прекарала е инсулт за съвършено изцелени и Русица Петкова след химиотерапия сестра в Господ. Вяра Момчилова. Зна ли нека коя е Вяра Момчилова? Аз. Моя племенница. А, твоя племенница. Брати и сестри, нека се помолим и за Георги, който го е страх
од тамното и има лоши мисли. Бог да го освободи од това. И за Димитар Бог да го освободи од цигарите и синозита ваша сестра. Да го освободи, ама треба да дойде тука да се молиме за него. Ние така само се молиме, нема да стане. Той треба да се покае, тогава ще стане и царени. Това от тук започва. Помилвай ни всички, Господи, мен, моя съпруг, дъщери, внуци и всички мои близки и роднини. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе, слава, слава, слава на името ти. На единствения и премъртъл Бог наш Спасител, чрез Исус Христос, нашият Господ, да бъде слава и величие, господство и власт преди всички векове и сега и до вечни векове. Амин. Така сборно послание от Юда. 25 стих. Може и такива неща да пращате един стих да предложи друг стих за насърчение. Да се молим за внучката на сестра Цветанка от Банки, Ренета, за вразумяване. Господ да я вразуми. Ама знаете ли как ги вразумява Господ? И като ги шамароса. Така ги вразумява. Къде пише Библията Шамария? А? Къде пише Библията Шамария? Е, точно Шамария не пише, ама има наказани. Преди малко какво ви казах за Ефрем? Ефрем отиде да се клана на Баал Фегора. Децата си ще ги заведе при убийците им. Това кво е? Шамар ли? За това, че отиде да се клана на Баал Фегора. А тия деца и тия, дето ги предлагате бащите им, къде се кланят? Къде ходят да се кланят? С какво ги лекуват? С хомеопатични средства. Водат ги при врачки, при гледачки, при екстрасенси. И ако може и тук, между другото, айде да го пустим и тук, да на Господ се смири. Ние ще се молим, ама те трябва да се опомнят, да се свестат. Да се опомнят, защото Господ се отдръпва. Между другото, това, което ви цитирам от Осия, там пише, аз ще се отдръпна, казва Господ. И тогава няма да има в Ефрем. Забременяване, зачеване, раждане. Децата им, сами родителите ще ги заведат при убийците им, когато аз се отдръпна. Господ се отдръпва и тогава човеци се, е така става, и тръгват да търсят спасени. И като говорим, ти откъде знаеш, па че врачката нема да помога. Ти откъде знаеш, че хомеопатичните лека, ти откъде знаеш, че тоя ясновидеце, ами знам, казвам ви да бягате от тех, ако искате да бъдат децата ви здрави, казвай пан. Моята жена дълго време лекуваше дъщеря ми с хомеопатични средства. Нищо не й помогна. Абсолютно нищо не помогна. Ходеха в някакъв хомеопатичен център, какво ли не правих аз и накрая се отказах. И детето се оправи. Това е истина. Абе, хората ви казва, това са окултисти, бе. Това са окултисти и хомеопатите. Окултисти въртат там махалото и питат това лекарство за коя болест е. Брати и сестри, кажи, брат Иван. Кажи. Брат Петър, да се молим за сестра Мария, тя е болна. А, добре. Да се молим за сестра Мария, съпругата на брат Иван. Брати и сестри, да се молим за моята свекърва Спаска на 92 години в Пирогов. За спасение на душата и благодаря сестра в Господа. Ще се молим, разбира се. Ей, слава на Бога, че тая снаха се моли и за свекървата.
Моля ви да подкрепим сестра Русица, болна е от грип. Бог да я помилва и цари. Амин. Русица на Йонка, майка. Брате и сестри, да се помолиме на Господ за Николай. Има сериозни проблеми в работата. Искам Господ да го защити и да бъде Божията воля, сестра Цветанка. Амин. И ние искаме Господ да го защити, Николай, и да го благослови. С една послушна съпруга. Послушна. Това не е много красиво, но да е послушна. Други нужди. Кажи, братчо. За Кирчо от Младост 2. О, да се молим за това момченце, милички. Добре, друг. Брат Пламен. За жена ми, че ще прави изследване за диабет. Нева. Сестра Нева ще прави изследване за диабет. Да не се плаши и да не яде много сладко. Много сладко яде. Не яде. Не. Друг няма май, а? Кажи, сестра Иван. Аз искам да прославя. Да? Нашия Бог, защото вчера се твори цяло чудо за мен. Аз обикновено не се возя на градския транспорт, обаче вчера се наложи да се кача на един трамвай. Вкратце и си забравям чантата. А вътре са всички лични документи, дебитни, кредитни карти, ключове, телефон, да. Печатна фирма, абсолютно всичко. И това го установявам. Носих един друг пакет с мене, почти пред нас. Хубавото беше, че ключовете от колата бяха вкъщи, не бяха в чантата ми. И успях, минах на един-два светофара на червено и догоних трамвая. И за моя голяма изненада, чантата ми беше оставена приватно, като от някакво момиче. Това беше цяло чудо, което нашия Бог съди. И слава на Бога. Да. Не се намират хора, които забравят да това, ще предадат. Това е невероятно чудо, което той се твори. Слава на Бога. Друг има ли да прослави Бог? Ако няма, да се изправи. Господи, слава да бъде името Ти, Исусе Христе, Сине Божий, вярваме, че си тук посред нас. Ти си тук с Твоя Дух. Ние не те виждаме, но Ти си тук. Така не те виждаха и апостолите, докато не каза мир вам. А после, когато ядяха, Ти изведнъж стана невидим. За нас Ти си невидим, но си реален. И вярвам, че тия бележки, които ги прочетах, Ти ги чу. И затова те молим за всяка една нужда, която е представена тук в тия бележки, моля те да разрешиш проблема на моите брати и сестри. Амин. Малки и големи. 92 годишната и 5 годишната. Моля те, изцери ги всички. Амин. Слава да бъде на името Ти. Халилуя! Господи, смили се за нас. Съгрешаваме всеки ден. Бъди милостив към нас, но ни научи ние да бъдем милостиви, защото си казал: блаженни милостивите, защото на тях ще се показва милост. Да не бъдем жестоки като фарисеите. Да не бъдем, Господи, хулители като тях, за да не попаднем под осъждение. Амин. Въздържи езика ни, когато иска лукавия да ни накара да изговорим хула против когото иде. Молиме те, Господи, помагай ни да изпълняваме Словото Ти, не само да говорим и да слушаме, но да бъдем и изпълнители. Ето Ти ме предупреди, че ни предстоят изпити и много от сестрите и братята много говорят, но не се учат и изпитите няма да могат да ги издържат. И затова ние те молиме, Господи, да насочиш погледа ни към Твоето Слово, към вечното Слово. Амин. Да четеме, да се учиме, защото ни предстоят изпити. Господи, не знаеме какви ще бъдат тия изпити, но те молиме да ни помогне, защото без Тебе няма да можем да ги издържим. Сине Давидо, смили се за нас и ни давай мъдрост, а и смелост да говорим истината, да говорим това, което сме убедени,
и да не се окаваме и да не се оставаме да ни заробат лъжливи и фалшиви учения, които идват главно от Запад. Ние те молиме, Боже, откривай ни всяка лъжа, проповядвана от когото и да е всяко отклонение от Твоето Слово. Молиме те, Господи, помагай ни, когато някой човек оздравее, да се радваме заедно с него, а не да търсиме и да ровиме, да търсиме сламки в очите на уния, които са се молили за него, или в очите на самия болен. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни, и сега те молиме, Душе Святи, Ти си животворящ дух, чрез силата на изцелението в Исус Христовото име да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и действай със силата на изцелението и премахвай главоболия, и изцелявай очи, и изцелявай уши, и изцелявай носоглотки, и изцелявай трахеи, и изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай хранопроводи, изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси, премахвай колити и гастрити, изцелявай бъбреци, изцелявай кости и стави, изцелявай далаци, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Господи, Ти си същия вчера и до днеска, простирай ръцете си, върши чудеса и знамения по църквите, изцелявай, Господи, и благославяй Твоя народ, смилявай се на Твоите люди, молиме Те, пази ни и по пътищата, пази ни от крадци и разбойници. Господи, молиме Те и за Латин, промисли за работа и за квартира. Молиме Те и за Божидар, промисли да се намерят още малко средства има, за да бъде опериран. Господи, смили се за Кирчо, Господи, който е болен от младост две. Милост за това момче, Господи, освободи го от насилието на дявола. Ако има наистина в дома му портрет на Сталин, да го изсвърли от дома си. Господи, власт и сила му дай. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, благодариме Ти, молиме Ти за всички ония, които имат високо кръвно или ниско кръвно, нормализирай кръвното им налягане. Молиме Ти за ония, които имат повишена захар. Господи, смамри демона на диабета, да напусне тялото на неба, ако има такъв демон, да изчезне и изследванията да бъдат нормални. Молим Те за брат Тодор и другия Тодор Герман, които имат проблеми с диабета и цериги. Молим Те за Цонка и церия от диабета. Господи, милост за сестра Здрабка и цери гръбнака и цери краката и премахни болките и страданията в краката й. Молим Те за сестра Розалия. Господи, побързай на помощ и изпрати херовим, ангел, който да се бори с този нечестив дух, да настане мир в дома им. И Кристина да бъде развързана и освободена от всяка болка и от всяко страдание. Милост за брат Йордан, Господи, смили се за него и цери краката му, и цери ръцете му, и цери говора му. Господи, благослови дъщерите му и съпругата му, освободи ги от всяко смущение, от всеки страх. Господи, помилвай ни, милост за Петя, Господи, и цери окото, и цери крака, и помилвай ги, Господи. Сега те молим за брат Николай. Нещо е станало в работата и ние те молим да го защитиш и да му помогнеш, Господи. И също те молим да го срещнеш с подходяща другарка в живота, да създаде едно християнско семейство, в което да има мир и радост. Благослови всеки един от нас, който на Тебе се надява. Молим Те за тая сестра, която иска да отиде в Израел. Отвори път в живота и за Израел. Молим Те за тия хора, които имат проблеми
със здравето и са в тия бележки. Смили се за тях и помилвай ги. Молим ти за Иванка и Йорданка от Гърция. Господи, благодаря ти за Йованка от Сърбия, за подобрението, но те молим и за пълно изцеление от мултиплената склероза. Господи, да я видим и да тича, да скача и да слави името ти. Господи, молим ти за брат Пепи. Развържи, Господи, го от този демон на мултиплена склероза. Господи, помилвай го. Господи, изцери го. Слава тебе! Молим ти за сестра Мария, съпругата на брат Иван. Изцери я, Господи, докосни се до нея. Нека твоята сила на изцерение да мине от темето на главата и до петите й. Изпълни я със силата си, Душе Святи, и съвършено здраве и съвършен мир дай в душата й. Изцери Тербел, Господи, изцери го и помилвай го. Сине, Давидо, смили се за него. Слава тебе, благодариме ти, милост за Димитър. Развържи го и освободи го, Господи, помилвай го, милост за сестра Гинка и нейния Димитър. Помилвай го и приятеля на Димитър, смили се за него, възстанови го и цери го и дай мир и радост в душата му. Господи, благослови всеки твой раб, който и да е, благослови потомците на страна Джибе, внуците и внучките, снахите, Господи, помилвай ги. Моля те, държ ги близко до себе си. Слава тебе! Милост за сестра Станка, за мъжа и за дъщерите и за внуци. Милост, Господи, за брат Пламен, за дъщерите, зетевете и внуците му. Господи, милост за брат Панталей, за съпругата му и опази сина му. Да не се отклони нито наляво, нито надясно. Милост за Владимир, Господи, освободи го от този дявол, който го измъчва. Развържи, освободи, Господи, ума, сърцето му и волята му. А брат му Кирил доведи до покаяние и освободи го от демона на хазарта. Слава да бъде на името ти. Милост за сестра Любомила, Господи, помилвай я, благослови я, здраве и сили и давай. Господи, смили се за сестра Цецка и синовете й. Помилвай ги, благослови ги, освободи Васил от това задушаване. Освободи, Господи, дай му да диша спокойно. Молим ти за нашия брат Петър, който е с много болести и страдания, също му дай да диша спокойно. Освободи и помилвай го, Господи, на силите, благослови брат Александър и промисли да си намери съпруга. И вразуми брат му и майка му, Господи, а и него самият, да се разберат като братя, да не враждуват, защото ти мразиш братя да се карат и да враждуват, но искаш братя да живеят в мир. Благослови ни и нас с брат Димитър и сили ни дай, Господи, давай ни сили да стоиме на вона. Алилуя! Благодариме ти за силите, които ни даваш. Благодариме ти, Господи, слава! Алилуя! Милост за оние, които ги няма на това нашите събрание, но се молят заедно с нас, където и да са там, Русица и дъщеряй. Моля те, Господи, благослови сестра Русица и цария. Слава да бъде на името ти! Милост, Господи, за всички Твои люди, моля Те за децата на Твоите деца, за внуците на Твоите деца, за съпругите на Твоите деца, за съпрузите на Твоите деца, за бащите, майките, чичовци и велевци, Господи и лели, Господи, помилвай ги, привличай към себе си и прибавай и към спасяващите се. Сега те молим и за брат Енчо Тодоров, Господи, държ го в истината, да не се отклонява по разни лъже пророци. Молим и ти за брат Никола и сестра Русица, говори им за истината и за кръщението и за изцеренията. Господи, пази ги да не се отклонат нито наляво, нито надясно, но да държат чистото и пълно Христово Евангелие. Милост, Господи, за снахата на сестра Ценка,
докато нея развържи от това нападение, моля те, освободи снаха и изцери я. Господи, помилвай я. Всички изследвания показват, че няма никаква причина, но има действие на противника и затова те молим да парализираш действието на Сатана върху нея, да я освободиш и да я изцериш съвършенно. Господи, смили си за нас. Моля те за внучката Нестра Мария, помилвай я. Моля те за Зети, освободи го. Развържи го от това демон на алкохола. Милост за Иво, развържи го от демона на алкохола. Милост, Господи, за всички Твои люде. И сега желаеме всички ние да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и го слави наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите. Отче Свети и Праведен, благодарим Ти, Татко, че имаме достъп до Твоя благодатен престол. Амин. Чрез Твоя възлюбен Син, който при смъртта да е вдра на завесата и отвори път, врата до Твоя благодатен престол. И сега да се молим, но в Неговото име, да благослужиш тези люди. Амин. Представляват тези тела, те са обидени. Ние не знаем причините, но пред Тебе е всичко открито. Но ние знаем от Твоето Слово, че Господ Иисус Христос
умря на Голготския кръст и понесе греховете им, но и болезните им. Той си натовари смачки на лявощи и ни каже словото, че в храните на Господ Исус Христос ние сме изцелени. И тези люди са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И затова се молим, очевали, да възбудиш вяра в сърцата им. Амин. Че те са изцелени в храните Амин. На Господ Исус Христос. И затова духове болести заповедаме ми в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате духовете им. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате техните дойми. Амин. И ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И винията нямат нито делите участи. Върват. Отивите там, като Бог определил място за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква друга душа. В името на Отца и Сина, и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Закъснаха. Зад напред. Понеже Николай има проблеми в работата. Сега той да не се възгордее, ама понеже посещава редовно събрание, става по-духовен и тия нечестивите сили така ми идва в мене. Опитва сега да му създават проблеми. Обаче в Исусовото име уповавай на Бога и Господ ще разреши всичко. Това не значи да престанеш да се чъкват да се оправи работа. Да, значи. Да не се оплачеш. А, не. Трябва розария там, като се моля за нея. А вие почнава такова едно цвете да расте. Мисля, че те му викат бабите патица. Как се казва? Пероника ли това? Пероника. Листата сега така и... Сега са на и той избива средата цветето и почва да се отваря. Обаче това не е самото цвете, така като че ли малко наклонно и пречупено ли не беше цъфнало още. А иначе листата свежи и зелени. Трябва. Мерна се за момент, на времето не бом... Аз мога, че баба ми една от бабата имаше. Виждам един прибор, там, нали, като всичко се е такало, спрямало на ръка. Имаше един уръ, не спомня за какво се използваше. Има едно колело, така се върти, ама там от другата страна прерите ли се слагаше, какво не знам. Виждам само това колело, това стане. Чекрък ли му се казва? Въртиш така и то се навива това. Оттат така се навива на масура. За бележките виждам едно връбче, което излита. Ей, само връбче. Малко от бележките ще бъде отговорено. За вразумяване на внучката. Нали някоя внучка има неразумна, виждам един конник, галопира, обаче е кафяв, така и униформата на конника е кафява и коня е тъмен кафяв. Ами тя се облича там по някакви сили. Коня е символ на сила, нали? Конска сила, да не би да се занимава нещо с окултизъм или баяни или нещо други, разумяването става с шамарите, дето брат Христо вика, няма шамари в Библията, ама има.
Не, защото всички говорим, че сме в изпитание, аз не съм чул никога някой от нас, който аз ще съм под наказание. А па се пише Господ наказва. Моля, който обича. Е, как наказание? Тя аз като се разболех от това грип, не е ли наказание? Не знам, брата. Е, аз знам. Аз па знам. А когато си чупих носа, не е ли наказание? Къде съм тръгнал аз там? Да? Една жена тръгнала да бегва от мъжа си и ни излъга с брат Цецо. Къде е брат Цецо? Той си отиде си. Не, не, излезе и ще бъде. Излезе навън. Излъга ни, ние я познаваме от дете, от 50-та църква знаме там. И да изкараме багажа. И ние отиваме да изкараме багажа. И аз се спанах там, ударих и се разбих носа. И не можахме да излезем багажа. А тя сега се развежда, а ние къде сме тръгнали? Къде? Да се занимава с тия глупости. И негово излъга, не знам колко пари има. Отнесе, на мене ми излъга 400 лева. Отнесе и ще ходи да живее некъде върху. Не знам къде казал. Там, по Словения ли, къде? Където и ще да ходи. Но това момиче беше в църквата, участваше в хвалението. Беше духовно момиче, беше се влюбил и в Наско. Той е Лазаров, но когато се ожени, може би нещо се изтресна и се отдръпна от църквата. И сега ние сме тръгнали, братя, сестри, без да се молиме, без да изследваме нещата и отиваме там да помагаме на греха. Наказание беше, аз и знам, че е наказание. За изпитите, които ще имаме, значи има такива състезания с велосипедисти, които карат екстремно. И както мотористите се дигат така по едни хълмове и скачат с моторите, тук виждам такъв велосипедист, който скача във въздух. За изпитите, сарувах съм. Всички много знаете, много говорите. Обаче ви предстоят изпити. Много сериозни изпити. И на мене ми каза, а ти отива в университета да си вземеш и я викам, какъв университет? Ама отива и в университета да си вземеш изпит. И може би е това, че поканиха ме в университета, някаква среща правят от различни деноминации нещо, да могат да споделят, нали, от протестанти, католици, православни да споделят. А викам, от тия срещи ми е дошло до гуша, нали, дия да се разправям там и ще кажа нещо, дето ще ги разсърда, защото няма да им тръгна по кола. Те говорят, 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 един купища приказки, нали, ходих на една такава среща и никаква благодат. Това е хубаво. Събират се, също евангелските пастири се събират. Един път в месеца ли беше? Събират се и това ми го казва един пастир. Събираме се, вика, и говориме, сега се обединявам. Баптисти, 50-ни, конгрешани и така нататък. И като излезем, вика, отвънка и си тръгнем, а бе, беге, бе, ка, ние се разправим. Тия баптисти, те не приемат Святия Дух, бе, какво ще се разправим с те? Разбирате ли какво става? Ще се обединяваме, ще ги обичаме, а ако се обединят и станат всички като мен, тогава вече се обединихме. Обаче явно, че Святия Дух иска да съм там, в университета и да кажа. Това дето ми го казвам, да го кажа на тех. Само сме ние, само ние православни, само ние католици, само ние 50-ни. Нема само ние, нема само. Господ е навсякъде, при всички. Ето сега, 1 милион хора са се събрали в Португалия. Кой ги заведе 1 милион хора, където ще говори папата? Но папата, той е антихрист. Не е антихрист, бе, че им говори за Бога, бе, хора. Не може антихриста да говори за Исус Христос. Не може да ви каже честито възкресение Христос. Не може да ви каже честито възкресение, честито Рождество Христос. Антихрист не може да понася Исус, не може да понася името. А това да се проповядва, че е антихриста, също е лъжливо учение. Също е лъжливо. И приспива хората,
И като дойде антихриста, ще кажа, а, той е истинския пророк, а той ще бъде лъжи пророк. Добре, каза и Панчо. Това не е и на възрастта на антихриста. Но, какво означава тия пързаляници, когато дойдат изпитанията? Как да го разбираме това? Че летиме като тия, какви беха там по морето? Това е велосипедист, фрирайдър, се казва. Ще показваме, при тия изпитания ще показваме разни номера, разни номера. Аз ви казах, една сестра в горницата става и каза, пътува с трамвай. Един човек не искаше да слезе. И един вика, слиза бе! Обаче той не може, той нещо болен, болен от крега. И он вика, като го изрита и го изсвърли, изсвърли го там от автобус. Тоя човек падна, отупа си дрехите, изобщо не го погледа и си тръгна по пътя. И сестрата чува. Такива искам да бъде християн. В такива човек си благодаря. А не да се обръща, да се препират и да се кара. Ето, той постъпи точно така, както аз искам. А он е това изрител, аз ще се справя. Той гост, той си намери. Но ние трябва да замълчим. Защо? Защото има такава заповед. Ако те ударят от едната страна, върни и друга. Правиме ли? Правиме ли? А сега, какво си мислех, аз да им кажа там в университета, нека ме чуят. Мислех да им кажа, братя и сестри, протестанти, православни, католици, събрали сте се тук нещо да се обединяват. Обаче, Исус Христос каза да обичаме враговете си, а ние не обичаме братята му. Вие православните обичате ли протестантите? Вие католици обичате ли протестантите? Вие протестанти обичате ли православните? Това мислех да им кажа, то ми е било тук в главата ми. Абе, кога ще ходя да се разправя там? А за мен е неиздържан изпит, защото не съм отишъл да го кажа. А Святия Дух иска да отида да го кажа. Защото те отиват и се хвалят. Ние православни така правим това, това. Ние па правим едикост. Ама ние онова правим. А какво не правим? Какво не правим? Не се обичаме. И всичко останало, къде отива останало? Като не се обичаме, това правим, онова правим. А Исус казва, обичате враговете си. Къде сме там? Ние къде сме? Обичаме ли враговете си? Трябва да ги обичаме. Значи, в момента, за това, което говориш, отчитане на дейност. А, отчита се дейност. И ще се отчите дейност, конференция и не знам какво ще направим и така. Добре. За високо и ниско кръвно едни медицински теглилки. Вижте сега, не зависи, сега Панчо няма да е съгласен с мене, но аз като вдигнах кръвното и моята лекарка ми каза, трябва да свалиш 10 кг. Аз бех 95 и станах, вдигнах до 84. Обаче кръвното не мърда. Ще яде само зеленчуци, не знам какво определиха ми там. От време на време може да хапаш по-малко пилешко. По-малко пилешко. Абсолютно забрани свинското. Нема да въобще да го помирисваш. Обаче от тук от 2-3 седмици, айде тук на печено агне, айде там на печено агне, айде тук на свински паржоли, и аз си капам и печено агне. И кога си меря сега кръвното? Нормално. И кога излиза? Не зависи от яденето. Това излиза. Така ли се? Понеже на нея викаме, абе не яш месо, абе не яш, ама не зависи от ядене. Тъйто тя е слабичка. Може би много зависи от това да не се притеснявам, да не се ядосвам. Защо? Ама защото не може да направим един... Аз не мога да си направя сега черен и да стана рус. Е, мога, ако я бойдиша косата. Ама не може. Тя не е истинска. Не може с тия грижи. Грижи ми се, това да бъде, това да бъде, дай и кръвното, айде, тръгва нагоре. Но теглилки, трябва да се мери кръвното. Трябва да се мери.
А хората са измислили някакви там илачи, някакви лекарства. Сега занимавам ви. Вчера кръвното ми ниско отива надолу. И аз викам, че я да взема едно хапче, да стане нормално. А вместо да взема хапче за то да го подсила нагоре, аз вземах още по-ниско надолу. Обаче обърках. Ето правят грешка. Сега викам, ще стане 90, 90 на 40 и не знам колко си. Защото ми пада много ниско, ако взема от тия лъка. Хлобазилин ли се казва ти? Знаете го всичко. И какво да правя? О, сетих се веднага. Сега ще изяме един шоколад и то ще тъбе. Изядах си един шоколад, премери го 120 на 70. Нормализира се. Ама човек трябва да се грижи, да проверява, да гледа. Добре, казвай, Панчо. Зависи от греха това нещо. А, зависи от греха. Всичко зависи от греха. Така, за брат Тодор, който е с диабет, който не идва сега между нас. Значи виждам го облечен, тези имат доброволците, пък и тези служителите в Червения кръст имат едни дрехи, на които има нарисуван голям червен кръст. Е, с такава дреха го виждам облечен. Дай Боже Господ да го помилва, може би ще мине през болница, не знаем. За Йордан. Значи, виждам го да върви във вода до тук. Главата му е над водата, но върви във водата, не плува. Не знам. Телевизора? Работи ли телевизора? Работи. Йордан е пред телевизора, нали? Не. А? По-малко гледам. Не те интересува. Защото това е света. Телевизора, чрез телевизора света влиза при нас. Но нещо да не би да се нервира. Сега политически работи, партийния билет, намерили го, какво стана? Няма го. Няма го, аз сме го изправили. Аз съм чувал, че такива, поне на моя шеф разправяха, че сина му, когато не е можел изобщо да ходи, в Чехия са го сложили във вана с вода и са го карали да се движи. Гледа, че такива хора могат по-лесно да се движат във вода, отколкото в... Във вода? Не казвам, че ти си болен от мултиплена склероза, просто казвам какво съм чул. Абе, духе, това трябва да се гони и целият дом трябва да стане там както трябва, пред Бога и да очистите, защото нали аз имах видение, че около къщата ви кал. Значи тази кал трябва да се очисти. Внимайте с какви хора общувате. Какви хора влизат в домовете. А той се отнася и за мене. Защото тази седмица се научи, че къщата ми се напълнила с най-различни познати и непознати. И аз вземах едно дърво и като ударих по масата, Антихристи, вън от дома ми! И те из вратата, айде я издамим. Антихристи! Хора, които се представят за християни, действително са антихристи. Затова, огледайте се с какви хора общувате. Ние трябва на тия антихристи да им кажем истината. Каквито ще да са. Комши, съседи, какви, близки, далечни. Обаче, като виждаш, че не върви, какво трябва да правим? Отстранявай се от него. Така пише първи псалом. Научете го това първи псалом, бе. Научете го. Ама имам проблеми, вика, ама какво си имаш проблеми? Кво направи? Еми, вика, пропих се или не знае, какво се прави? Коя църква ходи да пиеш? Ама не, на църква не съм ходил да пия. Е, тук раздава ли се алкохол? На Бачо Киро раздава ли се там при техни? Раздавате ли алкохол вие в конгресанство? Напил се и почнал да пие. Ами къде ги намери това пиене? Комшиите или приятели или някои и почнаха да се напива. И почнал да се напива и проблем с алкохола. Брат, роден в семейство
дядо му пастир, баща му дякон и така нататък. И се е пропил обуче. Защо? Не отивай там в света, бе, хора. Не отивайте, бе. Не си играйте с огън. Добре, парче. Ами, аз работя с комунистка. Непрекъснато ме тормози и съжалявам, че ще го кажа. Споделих се шефовете. Не искат да ни разделят. Това е. Ще търпи ли? А тя се държи ужасно. Казах и говорих и какво ли не. И мирен договор. И Библия не се хваля, но го казвам. И не, и не. Не искат да не това. Това е дух, бе. Това. Ама той е дух и този дух не мога да ме понася мене, защото, нали, говоря за това. Вика, партията е направила всичко най-добро за мен. Абе, и за нея е направила. Абе, за некоя е направила. Вижте сега, има едно нещо, което не можем да го отречеме. Аз за себе си казвам. Кое е направила партията и какво е. То не зависи само от партия. Това, че аз, когато бех на 9 и 10 години, ставаха бомбардировки над България. И аз съм гледал въздушни боеве, как свалих един български самолет. Американци ли са, англичани. И знам какво е. Бомби, разрушения. Аз бех на 10 години, когато на едно мое приятелче, мой съученик, миличкият беше много хубаво момче, докараха баща му от фронта и писнаха, той имаше три деца. И те пищат на ковчега и жена му, и ние пищиме, и децата пищиме. Докараха го убит от фронта. Не е имало война през моя живот. Това е доброто, което са направили и руснаци, и американци, и не знам кои други. Че се мъчат да нема война в България. Защото ако има война, и ядене, и пиене, всичко отива на кино. И затова ние, християните, трябва да сме за този мир. За този мир. Да искаме, да се молиме и да благодариме на Бога, че от Него зависи този мир. Може много да сме лоши българите, обаче Господ ни е дал мир. Дал ни е мир. Искахме свобода на вероизповедание. Ето, дал ни е да проповядваме Словото Божие. Е, гонени са някои, са бити, убити, много свещеници са избити, защото тя не знае. Нали, какво е станало, какви са били зверствата на някои хора, нали, на тия хора, които, нали, аз съм и казал, влизам в влака и седам там в едно купе. Двама мъже си говорим. Ти защо не обиеде кой си от Бонове? Ви как ще го воя? Той ми е Войчове. Той е на майка ми брат. Как ще го бие? Той се обръща към. Его, е, гледа го. Бил на майка му брат, той ти е такъв фашист, а той не го уби. И се обръща към мен и ми казва така. Виждаш ли тая ръка? С тая ръка съм разстрелил 350 души. 350 души. И аз го гледам и си казвам, какъв голем герой. Разплакал е 350 семейства. Разплакал е 350 семейства. Обаче си помислих да му се покая, да му кажа покай се, обаче се оплачи да не би аз да стана 351. Направо ви казвам, очите му кървясали. Кървясали такива от червено, от това белото е червено. 350 души съм разстрелял. Тивам на село, питам старците. Абе, той е Макоцел, той се зна Макоцел. Може да му имаш доверие. Може да му имаш доверие. И после ми разказаха, че при един обис са намерили два чувала заслани по земяви, пълни с пачки пари. 19 шевни машини в, там в Плевнико. 100 ловни пушки. И за какво му е? За какво му са? Двата му синове загинаха и той викал там и каза в Макоцево. Не съм виновен! Не съм виновен! Не съм виновен! А моя Войчо го сънувал, който той се познаваха и това го знаеш ли за това? Знам. Една дълга маса и на тая маса наредени много хора.
трябва да са били 350 души, дето ги изтрепал. Масата пълна с храна и питие. А до масата, в една като кочина за прасета, вързан той. И седи там и гледа тия, които ядат и пият. И той ми каза, питай, вика, там в работата, ако има такива хора от Макоцево, дали този човек е жив или вече си е заминал. И аз отидах, един обущар имаше, абе така и така говоря за това и това в Макоцево, жив ли? Умре това звяр. Пред Бога ми, от това каза човек. А после, а през вечността, а през вечността, тия 350 души се избити като мъченици. А ти? Какво да правим? И сега, въпросът е към мен и към вас. Можеш ли този човек да бъде спасен? Може. Може. Ама аз трябваше да му кажа, ей, човече, покай се. Аз си замълча. Покай се. Ама дали щеше да се покай? Покай се, защото един брат, не помня как се казваше от Бачо Киро, Сашо Македонец, върва си, вика, по площада, там по пазара Кирков, и Святия Дух ми казва, тук си този човек и му кажи да се покая. И аз, вика, отидах до Костя, той се обърна и аз му казвам, покай се и той. Развика се. Спокойно, спокой се, какво ми, кой ми, че? Той му казал, аз съм бившият главен прокурор на България. И съм сдал много, това е около 9 септември. И Господ нареди така, нали Бог направи така. Това ми го каза Саша Македонец. И отивам да се моля в един дом на Витушка, при брат Гого. И молим се за дъщерите му там, и внучките му. И той ми казва, отсреща, срещу моя апартамент, живее един бивш прокурор на Република България. 20 години е налегло всичко под него. Те до Гого ми го каза, ако той ме излага. Всичко под него. Обаче, може би през това време той ще си изкупи страданията и брат Сашо му е казал, добре, човече, покай се! А аз трябваше да кажа на той. Абе, покай се, бе, как може да гледа 350 души българи, да ги разстреляш и да ги избиеш и да съсипеш домовете и семействите. Какви са тия хора? Какви са? Зверове. Зверове. Жестокост. Страшна жестокост. Добре, казвай по. Тази сестра, която иска да пътува до Израел. Да. Виждам една средно голяма птица. Абе, не е паун, ама ми се казва, че е паун. Ама не е толкова голяма като паунните. Не знам. Шарена е такава като паунните. Красива птица, но средно голяма. А паун е по-голям. Не знам какво ще означава това в Израел. Да не се възгордее сестрата, като иде в Израел и да мисли повече, че край. Ние сме хаджи вече, нали, хаджи, това хаджи оня, а трябва да си продължаваме да си живеем, защото има израелтяни, които, не знам, нали, пише там целият Израел ще бъде спасен, ама дали всеки е от Израел? Дали всеки е от Израел? Защото не всеки, който нарича себе си апостол Павел, каза, юдей не е такъв. Той може да се нарича, аз съм юдей, ама не е такъв. Нали? Добре, давай. За Тервел го виждам. Тервел? Тервел, да. Го виждам, всяка замахва с брадва. Отсечи Тервеле от себе си греха. Отсечи греха с замах. Така, за Владимир. Значи виждам опашката на нимфа. На? На нимфа. Нали знаеш, че има едни жени, които ги рисуват с опашки като риба. И това плува в вода. Но виждам
задната част ми се казва нимфа. В Египет видех такива полу-риба, полу-човек. Ама изглежда, че е нагласена тази работа, за да може да повярваме, че човек е произлезъл от риба. Нека такъв музей. И те казват, това са нимфи. За вас двамата виждам една млада танцувална бойка за тебе и за брат Димитър. Ле-ле! Брат Димитър, видял ли, че танцуваме? Валс! Не, това ми звучи като сила, като сила. А, ще ни даде сила да танцува. Аз той не знае па да танцува. Е, ще ни даде сила да танцува. Не, просто ще ни даде сила. Понеже човекът беше млад. Абе, благодаря на Бога, бе. Его сега толкова време стоят тук краката ви и нема им нищо. Вие останете два часа и ще видите да ще издържите. Войниците ги сменяват на два часа. Четах някаква такава, някои изследване, понеже не готуват някои вярващи срещу пастирите. А, изпее си песета, два часа в неделя, два часа през седмицата и ето и си взима заплата. И тия хора, които са изследвали, казва, това, което изразходва пастира, два часа на авона е равно на 10 часов работен ден. На 10 часа. Такава може да бъде умора. Ама не е такава, защото Господ дава сили. Господ ни дава сили, ето той е на 91 година. Ако иде да работи 8 часа, ще си избори повече. Давай на там. За брат Енчо Тодоров виждам една влакова композиция, вижда се локомотива в тъмното. По средата на локомотива свети силен фар. Влаковата композиция означава, че може би, ама пътнически влак не беше или товар? Само, то се вижда локомотива. А, само локомотива. Предполагам, че отзад има и вагони, но локомотива... Може да означава, че той има голям товар носи с това служение. Може би трябва да се молим и за него Господ да му помага на този товар. Но влака може да означава и друго нещо, че в този влак влизат души за спасение и пътуват за небето, макар че е с влак. По-правилно би било да се качват на самолет. Акцентът беше върху фара. Фара светеше много силно. Понеже ако има някаква тъмнина... Еми дай Боже там да им дава светлина, да не се обличат те и да не се настроят против мюсюлманите, защото не става с налагане. Ние ще направим така, ние ще направим иначе. Казвам и това, Тимчо ходи в Родопите, отишъл да си купи там нещо, хлеб да си купи. И питал той продавача. Ако аз ти кажа, откажи се от исляма и стани християнин, ти какво трябва да направиш? Той каза, трябва да ти отрежа главата. Това е ви. Аз трябва да ти отрежа главата. Той каза, няма ти купон хляб. Чакаме, чакаме, вземи си хляба, бе. Нема да ти режа глава. Ама ако почне да ми говориш да се откажа от вярата си, аз съм задължен вика да те ликвидирам. Това е исляма. Откажи се от вярата. Не му говори да се откажа. Говори му да приеме Исус. Говори му да приеме. Ето е, тази ще ви кажа, тук вече се събрали от тех. Колко веха, когато почина там? Дядо ти ли, кой беше? Некъв твой роднин. Около 3-40 турци. И аз им говоря. Така сте научени, така сте родени, обаче няма друго име, чрез което човечеството да се спасат. Освен името Исус. А името Исус го пише в Коран. Иса, Месхи, роден... Как беше там? Точно написано. Иса Месхи, роден от Мариам. Роден от Мариам, който е с чист и свят дух. Обаче до там. Чист и свят дух.
Обаче до там. А по-натам трябва да го приемем, че той е Иса Месхи от чист, от Мариам, роден от Мария, от Мариам, роден с чист и свят дух, трябва да го приемем за спасител. Да го приемеш за спасител. И те тогава се обадиха нека. А, ей, това трябва да го слушаме, защото той е чел Корана. Той е чел Корана. Аз съм чел Корана наистина. Чел съм Корана и знам, че го пише. Синът на Мариам с чист и свят дух. И него не го слушате. И него не го слушате. Това говори, нали, Корана, че не го слушаме. Слушаме ли? Какво казва той? Обичай враговете си. Обичаме ли? Ето го, Панчо. Сега изповядам, че не обича колешката си, защото е комунист. Не, не съм казал, ама, че не я обичам. Ама не може да живееш нея, ама трябва да търсиш начин. Нема комунист, нема фашист. Е, 23 години търпа. 23 години го търпиш. Я търпиш, не? Да, 23 години търпа. Всеки човек, всяка човешка душа е християнка. На комунистите душите са християнки. Но са залетели по този фалшив комунизъм, който е лъжа. Братство, равенство, нема братство. Има ли братство? Нема братство. Нема и нема и да има. Нема, има. Богатите стават по-богати, бедните стават по-бедни. Това е България. Бедните стават по-бедни. Това е истината. Увеличават пенсиите с 2 лева, с 5 лева. И какво увеличават? Цените фърчат. На мене ми стигат. Обаче има хора, които болни, лекарства, не могат да си плащат. Кой го интересува? Всеки да спасява сам. Добре, Панчо. Сега въведаха една програма, по която пенсиите и минималните... Да, пенсиите до 2060 година ще станат не знам колко. Не, до 2021. А, 2021. До края на мандата. Утрешен ден не е наш. А? Не, аз казвам какво са казали, па какво ще стане на нас. Добре, не се препирайте. За Николай. Значи виждам го облечен в униформа на състезател по бойни изкуства. А. Не знам, това виждам. Да не би да си тренирал бойни изкуства. Не. Да не си посмял да тренираш. Не ти трябва. Той понеже носи такава бяла дреха, обаче на мен ми се казва, това е униформа на състезател по бойни изкуства. По бойни изкуства. Аз искам да кажа нещо. Кажи нещо. Той по къщи каза, че иска да я... ще я набие. А? Ще я убие, ще я набие. А, те това е. Ще я набие, ще я убие, ето ти бойните изкуства. И ще я удара един саблен удар. Която го дразни. А, не дрей, не дрей. Ще отиде затвора после. Казай, пат. Така, и последно за дрехите. Значи виждаме една жена с шал на главата си, с забрадка, която беше бяла. Постепенно стана мургава и накрая стана негърк. Не мога да си му обясня. Не знаеме за коя е тази жена, която си е дала тук дрехи. Брат Димитре, заповядай. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази цел. И ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към евреите, глава 11, от 32 стих до края. И какво повече да кажем? Защото не ще ми стигне време да приказвам за Гедеона, Варак, Самсон и Ефтая. За Давида още и Самуил и пророците, които с вяра побеждаваха царства,
раздаваха правда, получаваха обещания, затуряха устата на лъвове, угасваха силата на огъня, избягваха острото на ножи, оздравяваха от болести, ставаха силни на война, обръщаха в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвите си възкресени, бяха мъчени, други в нужди ще обръщаха чужди войски. Жени приемаха си мъртвите си възкресени, а други бяха мъчени, защото за да получат по-добро възкресени, те не приемаха да бъдат избавени. Други пък изпитваха присмехи, пишувания, а още и окови и тъмници. С камъни бяха избивани, с трион притрити. С мъки мъчени умираха наказани, порязани с нож. Скитаха се в овши и кози кожи и търпяха лишение, бедствие и страдание. Те, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините и планините, по пещерите и ровете на земята. Но всички тие, ако и да сполучиха да им се свидетелство добро поради вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанията, за да не би да постигнат до съвършенство без нас. Защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, който преминава, Отче Благи. Благодарим ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, разкрива ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършиме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете, престъплените, да умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове престъплени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и сърводовести. Благодарим Ти за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. Моля Ти се да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Благослови нуждите на светиите си, да дай сила на немощите, здраве на болните, разрешавай проблемите на людите си, за да се прослави Господ Исус Христос в нашия живот. Моля Ти се да благословиш домовете ни, благослови людите, които още не са предали сърцето си на Господа. Ние се застъпваме за тях, Отче Благи, и Ти се молим, действай с Духа си. Говори им на сън, на нощно видене, както Ти намериш за добре, но и открием истината, че пътят чрез вяра в Исус Христос води във вечен живот, но че пътят без вяра, далече от Бога, води в погибел. Но и Ти благодарим, че Ти действаш Духа си между нашите домове и привличаш людите при себе си за прослава на Господ Исус Христос. Оставяме всичко в Твоите ръце. Молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. Седнете.
като размишлявах тук две неща и правят впечатление и се очудвам. Първото е, че много люди вярват за блудите, а не истината. И това е упоменато от словото в второто послание на апостол Павел към солонците във втора глава каза, като отказваха да познаят истината, Бог им прати дух на заблуда. И людите вярват всичко, което е заблуда, но не вярват истината. Другото нещо е, че много вярващи, които твърдят, че са вярващи, не вярват в Словото, което е истина. Защото ако вярваха в Словото, щяха да изправят живота си по Словото. Но те не го вярват, затова мажат, че между другото ще се размине всичко. Аз Словото дава определение на много неща и аз внимавам за това, което Бог казва за такива като мен. В книгата на пророк Малахия казва: устите на свещеника трябва да дават, да пазят знание. От устата му народът трябва да иска законът, защото е представител на Бога на силите. И така, да изправим живота си според Словото. То е истина. И така, какво беше вярата? Научите ли я? А вяра е даване същественост на тези неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. И така апостол продължава тук да изброява герои на вярата, люди, които са вярвали, че онова, което Бог е казал, ще се изпълни. И той започва от много герои на вярата, които са участвали в историята на Израиля и са били тези, които се е движили. И той започва, че са много люди и няма да му стигне времето да говорим, каза какво, за съдиите, за Гедеон, за Барак, за Самсон. Гедеон и съдия. И там в 6 и 7 глава на съдиите се говори за него. Бог го избира, за да действа да освободи израелените, които поради своето непослушание са попаднали под гнета на амонците. И той събира войска. 30 хиляди души. Смята, че с войската трябва да води битката. Обаче, онова, което Бог иска, е съвсем друго. Той казва много са. Ние ще кажем, като правим съживление, вика много народ се събра. Много народ увлякохме, въздействахме. И така Гедеон събра 30 хиляди души, много хора. А Господ каза много са, малко, няма нужда толкова хора. Ще трябва да се подберат тези и прави два пъти подборът на хората. Първите, тези, които не са сигурни в живота, които се страхуват от най-малко, да си отидат. И така остават само 10 хиляди. И Господ каза, много са. Как ще се подберат сега 10 хиляди? Размишлявайте ли си в тези неща, които Бог върши? Той дава два признака, по които Гедеон да ги подбира.
първият, които се пият от водата, да ги пее, да пият през водата, да пият. Но там вече един ще трябва да лочи това на преводача, да. Това е, който ще се гребне с шапката и ще пие, но няма да се навежда. Защото той е в битка, излезла да воюва, трябва да следи около себе си. Ако се наведе да пива, той ще изгуби всичко, което е видял до тогава и ще бъде в момента убит. А този, който гребне с шепата си, и той изнаблюдава целета. И това подбира само 300 души. И след това тези 300 души на противниците се явяват много, защото Бог просто използва тактиката. На 10 души един фенер. 300 души под 300 фенера, това са 3000 души. И именно това, което въздейства върху... Те викам, че ние сме обградени. И те почват сами да се избиват. Именно това същото нещо става и при враг. Защото пророчеството му казва, Господ е пред тебе. И когато враг отива да противниците, ами те ги, Господ ги избил вече. Нямаш кого да се биеш. Именно това е, което след това пророците казват, че боят е Господен, не на хората. И така, Самсон, той е специално отделен за тази работа, като Бог го подготви, но те са герои, които са вярвали в онова, което Бог казва. Евтай, човек, който държи на думата си, а Бог точно такива хора избира, който държи на думата. Щом си обещал, го изпълнява. Евтай принесеш дъщеря си жертва на Бога. Това беше обещал пред Бога. Обаче, характерното, което е за мен е, че дъщерята се съгласи с това, което е казал баща й. Тя не роптая. Щом си го обещава, викаш, трябва да си го изпълниш. А тя е изпълнението на това обещание. Значи тук виждаме, че людите на вяра са давали вяра на своите деца. Те са предавали тази вяра. И така, има Самуил и след това Давид. Може би тук има предвид тази битка, която води Давид с Голиат, защото Давид си взима какво оръжие? Тоягата. Знаете ли какво символизира тоягата? 20-ти псалом, какво казва псалмопевецът? Твоят жезъл и твоята тояга. Кое е жезълът? Властта. Бог е, който владее всичко. Твоя жезъл. Тоягът, верността, вярата. Тези две неща са, които ме видят, така казва псалмопевецът. Те ме утешава, защото Господ владее всичко, Той е верен на всичко. И така, с тоягата отива срещу Голиат Давид, срещу с вярата, че Бог е този, който ще води битката. И затова тук апостол включва тези. Това са герои на вярата. Не на своята сила, не със своето могъще. И след това казва пророците. Какво правиха пророците? Вярваха в Божието обещание. Едни, тук има предвид Илия и Елисей, които възкресяваха децата на жените, при които тя бяха. И след това някои, които търпяха присмехи, причуване, присмех това е пророк Елисей,
който на децата му се присмиваха. Стрион пред тети, знаете ли което е? Пророк Исаия. Така разправя библейското предание на евреите. Той е убит от Манаси, един цар, нечестивец. Пророк Исаия бил вмъкнат в една коруба с дърво и дървото прирязвано. Пророкът е вътре в това дърво и казва: Стрион претри ти. И за тези кръвопролитие, които е направил Манасе, резултатът е разрушаването на храма и на Йерусалим. Когато пророк Иеремия се моли за града, Бог когато не се моли за тези люди, заради Манасе няма да простя на града. Заради Манасе няма да простя на града. Ще бъде разрушен. И тези пророци бяха презирани, скамани, убивани, скамани, убит. И един от тези левити, Захария, искам да запомните това име, защото Бог го използва, Христос го използва. Това е в Лука 11 глава. Това е левит, левитин, който е говорил на народа, а бива убит по заповед на царя. И Христос казва, искам това да запомни, това е в Евангелието от Евангелие с Лука. Христос утвърждава канонът на Стария Завет. И той говори за канонът на Новия Завет. Захария се говори в него 24 глава на втора книга Летописите и Летовниците. Втора книга на Летовниците е последната книга от еврейска, е Библията на еврейски език. От Битие до последната книга на Летовниците, това е Стария Завет. Христос цитира всички тези книги от Стария Завет. Той ги използва и той казва: от кръвта на кой Авел, от Битие, до кръвта на Захария, последната книга на Библията, людите ще отговарят за пролетата кръв на тези светии. И апостолът казва: това са людите, които Бог ни е показал. Те са били верни на Божието обещание и чакаха изпълнението на обещанието. Може да си спомните този стих. Христос говори на своите ученици и каза, че са блажени те, че виждат това, което много от царе и пророци очакваха да видят, а не можаха да го видят. А вие го виждате. Значи, вие виждате изпълнението на това, което те очакваха. И апостол точно това каза. И те не получиха това, което очаква. Защо? Заради нас. Заради нас. Защо това е изпълнено вече и ние го имаме. И затова по-нататък в 12 глава, тези герои на вярата са тези, които наблюдават сега вярващите от небесата. Как ние се подвизаваме в пътя на вярата. Това е огромни свидетели, тези герои. И апостол каза, и те очакваха изпълнението, а ние го получихме.
Това е разликата. Ние вярваме, че всичко това, което Бог е обещал, е изпълнено. И какво очакваме? Още едно изпълнение. Христос ще дойде да установи царство тук на земята. Вярвате ли го това? А вярата е дава убеждение за това, което не се вижда. Вяра, това е вяра. Бог да ни благослови. Да бъдем и ние в този списък на герои на вярата. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за словото, което си ни дал, за тези истини, които ти ни разкриваш. Благодарим ти за тези люди, които са живели преди нас и са устоявали и са свидетелствували за всичката твоя благост и милост и за това, което ти си изпълнил чрез своят възлюбен син и нашия Господ Исус Христос. И ви се молим, Отче Боже, утвърди вярата на всеки един от нас. Да стоим твърдо и неотклонно, да не се отклоняваме нито наляво, нито надесно, но да очакваме идването на твоят възлюбен син и нашия Спасител, да възтържествува цялата твоя благост и твоята истина в целия свят, за да се прослави Господ Исус Христос като великият Бог, победител на смъртта, победител на греха и тържествуваш в своята слава. Благодарим ти, слава на името ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в нашата страна и в Христовата църква по целия свят, сега и през вековете. Амин.